Добро утро! 5.55. Първи сме с важното по света и у нас. Аз съм Христина Христова, а днес в Деня започва ще видите. Математически и политически сметки, какво ще се случи след завъртането на рулетката на мандатите. Анализът в студиото ще е на Антоанета Христова и Кольо Колев. Първи оставки, цялото изпълнително бюро на БСП се отегля, но не и лидера на партията Корнелия Нинова. Равносметката на левицата за полученото трето място, тук ще бъде Трифон Панчев. И пак опашки, пак струпване в пазарите при преброяването на изборните книжа и пак грешки в протоколите. Как организираме избори у нас? Коментар в студиото на Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. И като казах, струпване след часове чакане и изнервене, мнозина забравиха за ковид-маските и те паднаха. Дистанция нямаше. А какво да очакваме? Идва ли след изборна вълна на COVID-19? Тук ще бъде доктор Николай Брънзалов от Лекарския съюз. Редакторът ни Маргарита Иванова ви очаква и на нашата фейсбук страница. Днес ви питаме, ще бъде ли сформирано правителство. Време е и да научим акцентите в новините с Румен Йовчев. Добро утро! Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Разбира се, в новините ще следим преброяването на гласовете в ЦИК. Вече имаме 99% преброяни в България и 100% в чужбина. След малко актуалните данни от преброяването. COVID-темата отново ще присъства и днес. Имаме днес много заразени. На фона на вчерашния ден 3860 при направени 19210 теста, което прави около 20%. Натиска върху болниците продължава така да е силен. Имаме доста хоспитализирани, над 10 000. Ще погледнем как се развива ситуацията с COVID и по света. Индия регистрира рекорден брой новозаразени за ден. Стад Дю Франс във Франция се превръща буквално в вакцинационен център. Все пак това е един голям стадион. В момента не мога да се сета точно за колко така му е вместимостта. Може би ще помогне след малко. Около 65 000 души, ако не се лъжа. Но така иначе ще се използват, няма да се използват седалките, предполагам ще се използва терена. И разбира се, други интересни новини след малко, точно в 6. Като каза всичко това, Румен, за COVID-19, вчера един от коментарите беше, че малко или много фокуса на вниманието ни беше изместен от изборите и сякаш COVID изчезна. За съжаление, както разбирате, не е изчезнал. А отнес и личните лекари вече трябва да разполагат и с РНК ваксини. Дали е така, ще питаме доктор Брънзалов. Говорихме преди малко за стадиона. Най-нормално вече да видим какви са спортните новини. Спортните новини са добри, поне за българските щанги, защото още един медал в нашия актив бе добавен във вчерашния ден. Той е бронзов. Ще говорим малко повече за българските щанги и въобще за завръщането на щангистите от Москва, където се провежда европейското първенство, защото златните ни медалисти се завърнаха във вчерашния ден. Какво казаха? Те се завърнаха горе-долу преди няколко часа, така да го кажем, в късните часове на миналия ден. Така че ще бъде интересно да разберем какво точно казаха. Минутата около 6.30 спорта с Иво Бързаков. А днес Влади Ковачев ще ви държи в течение на актуалните температури навън, ако трябва да си направите някакви планове. Здравей, Влади! Абсолютно добро утро! Продължава и в началото на април времето да бъде твърде капризно и променливо. Очакваме и днес да има на места превалявания, както и в близките дни. Предстои и ново съществено застудяване, но за подробности повече в прогнозите ще разберем. Благодаря ти. Така започваме днес. Останете с нас в следващите 3 часа. Вторник сутрин в денят започва. Очаквайте. Кои спечелиха и кои изгубиха на парламентарните избори и какви са възможните коалиции? Анализ на политическия психолог Антоанета Христова и социолога Кольо Колев. БСП след вота. Какво предстои след колективната оставка на изпълнителното бюро на партията? За грешките при машинния вод и проблемите при отчитането на изборните протоколи говори Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. За подводните камъни в изборния процес и възможните решения – анализ на експертите. Кога ще можем да избираме ваксините срещу COVID-19 и има ли опасност от нов пик на заразата след изборите? Гост в студиото – доктор Николай Брънзалов.
И с въпроса на нашата фейсбук страница Влади продължаваме, защото днес в анкетата ви питаме, ще бъде ли сформирано правителство. Маргарита Иванова, наша редактор, очаква и вашите коментари, освен на гласовете ви с да и не. Знаете как да гласувате. И само да видим началото на деня, какви са нагласите. Доста разнопосочни. Трудно е да се каже, както виждам и вие, трудно все още се ориентирате в тази ситуация. А в тази посока са и някои от коментарите ви. Милен Милчев, ако случайно направят, още е толкова крехко, че няма и до декември да издържи. Най-вероятно с президентските избори и парламентарни. Програмите на партиите са идентични, освен на БСП, лицемерно ще, ако не се договорят. Между другото, за всичко, което се случва в БСП, в момента ще говорим и в предаването днес. Знаете, че там вече заваляха оставки. Не и на лидера Корнелия Нинова. Защо и какво следва в Левицата от тук нататък? Очаквайте и този разговор в нашето предаване. А сега да погледнем и към обобщение на 24 часа изборен ден у нас, след като първо произведохме изборите в неделя през целия ден. Вчера продължи чисто организационно и довършването на работата с предаването на изборните протоколи. 90% от протоколите в София се оказаха сгрешени и това забави предаването им в районните избирателни комисии, в Арена Армеец и в Фестивална. В четвъртък ще стане ясно разпределението на мандатите по партии. След това всеки един избран кандидат има 3 дни да реши от кой район иска да бъде народен представител. Така че в 7-дневен срок вече ще се знае кои са депутатите в новия парламент. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че големия брой партии, които влизат в парламента, не го притесняват, защото по думите му истинската политика се прави именно в Народното събрание и колкото по-голяма представителност има в него, толкова по-добре. Напомни, че има богат политически опит и голяма международна подкрепа. Подчерта, че се е справил с 3 кризи – финансово-икономическа, мигрантска и сега с пандемията. Аз си предлагам мир. Аз си предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре, тогава вече всичко е ясно. Това е моето предложение към всички. Порадвайте се 1-2 дена, 3 и след това помислете кое е стабилно и кое не е. И как можем да мобилизираме? Нали? Уж съединението прави силата. Това е герба. Айде да видим, можем ли се обединим в името на държавата. За посвета и у нас заместник-председателят на Има такъв народ, Тошко Йорданов, обяви днес, че ще изчакат окончателните резултати от ЦИК и тогава ще говорят пред медиите. Каза, че за тях е важно да знаят каква е разликата им с първата и третата политическа сила, за да имат яснота как ще действат от тук нататък. Ние ще си изпълним обещаното. Ние коалиция с ГЕРБ, ДПС, БСП и ако влязат на Шкембе воевода хората, с тях коалиции няма да правим. Няма да го направим, защото ние за разлика от тях не лъжим. Днес лидерът на БСП Корнелия Нинова обяви, че цялото изпълнително бюро подава оставка заради загубата, но тя не. Напомни, че беше избрана с пряк вод само преди 6 месеца с голямо мнозинство. Каза, че в този важен политически момент партията не може да остане без председател. Призна, че са понесли тежка загуба на изборите, но не апокалиптична. Според нея, голямата грешка на БСП е, че са позволили да ги възприемат като част от статуквото, а не като опозиция и алтернатива. Посочи, че за БСП е важно, че Борисов няма да е на власт. Няма да подкрепим никакво правителство, предложено от ГЕРБ, с или без Борисов, от експерти или от политици. Народът ни подреди така, че без БСП съществените решения по бъдещите решения на Народното събрание не могат да се вземат. Според съпредседателя на Демократична България Христо Иванов, преговорите за партньорство тепърва предстоят, затова не беше конкретен. Каза обаче, че не са готови за сътрудничество с БСП. Виждаме една нова България, в която Бойко Борисов може да продължи да печели избори с административния си и финансовия си ресурс, но да не може да вземе властта. Това е една нова България, която ще трябва да свикне с перспективата след 11 години доминация на Борисов, че
той просто вече няма да бъде на хоризонта в ролята си на този огромен динозавър. Според лидера на ДПС Мустафа Карадая, относно преговорите за бъдещия кабинет, всичко е възможно. Един от заместниците му, Хасан Азис, заяви, че ДПС са готови за диалог с партиите, с които имат допирни точки и заедно могат да определят стратегическите цели на България. Българските избиратели на тези избори гласуваха за промяната. Ние от Движението за права и свободи също заложихме на промяна, още при съставянето на нашите листи, а и в предизборната ни кампания. Днес във видеообращение до избирателите съпредседателят на Изправи се мутри вън Майя Манолова отговори на предложението на Борисов за експертен кабинет. Ние няма да участваме в преговорите за съставяне на служебно, експертно правителство на националното спасение или както там ще се опитат от ГЕРБ да нарекат опита да останат в властта. Обещахме, че Борисов повече няма да бъде премиер и българският народ показа с вота си именно това. По думите на Манолова, народът е казал на Борисов, че трябва да излезе в принудителна почивка и обеща, че те ще са гарант за това. Видяхте политическите реакции веднага след като станаха ясни и разпределенията в общи линии и на процентите от, от избирателния вод. А силното представяне на някои от новите лица повдигна много въпроси. Например, Има такъв народ е своеобразната изненада на изборите, според мненията на социолозите. Те смятат, че някои факти около резултатите трябва да се обследват много внимателно, защото крият интересни изводи. Въпреки прогнозите, формацията на Слави Трифонов се нареди втора преди БСП, въпреки че по време на кампанията той отсъстваше от традиционните медии. Но пък имаше телевизия, отбелязват социолозите и така са мобилизирани младите хора. Въпреки прогнозите, формацията на Слави Трифонов се нареди втора, преди БСП. И въпреки, че по време на кампанията той отсъстваше от традиционните медии. Но има телевизия, отбелязват социолозите и така са мобилизирали младите хора. Снощи единственият коментар на Слави Трифонов беше, че са симптоми на COVID. Той се обърна към избирателите с думите «Вие поискахте властта и промяната е неизбежна». Според анализаторите с тази реакция Слави Трифонов показва, че не бърза. Първо, съм сигурен, че е готов с план. Второ, най-вероятно има COVID симптоми. Трето, това му е стила и до сега е успешен. Защо да прави промени в стила, когато очевидно той носи ползи? Аз си спомням ранния Борисов, той също гледаше да не участва. Няма как да си председател на политическа партия, която е втора политическа сила в страната, и да продължаваш да не коментираш позициите си или това, което смяташ да направиш. Така че, вероятно, те първо ще чуваме от господин Трифонов все повече политически позиции. Социолозите коментират и все по-честото навлизане на шоумени на световно ниво в политиката, като умора от традиционната политика. Казват, аз връщам истински политическото в политиката. Аз връщам емоцията, аз връщам искреността, аз връщам истината. Аз казвам това, което ви мислите. Печеленето на най-много гласове от чужбина за Има такъв народ социолозите определят като протест срещу властта с търсенето на най-радикалните им опоненти. И още една изненада. Партията, която издигна бизнесмена с обвинения Васил Божков, събира около 3% и се нарежда веднага след ВМРО. Експертите определят като специфично явлението Божков с силен финален спринт и надъхване. Снощи той съобщи във Фейсбук, че щял да оспорва изборните резултати. Подчертано протестен млад вод. Това са млади хора, които гласуват с енергията на протеста от лятото и с известното нахъсване срещу Борисов, което идва от Божков. И Слави Трифонов, и проекта на Васил Божков, както и проекта на госпожа Манолова, както и Демократична България до голяма степен, са привидени като легитимни изразители на протестния вод в страната. Изненада за социолозите от Рента – ниският резултат на формацията на бившия втори в ГЕРБ Цветан Цветанов. Очаква ли повече? Изненадата е по-скоро, че ние очаквахме така наречен технологичен вод. Господин Цветанов все пак като основен организационен мотор, както беше самия той наречен от Борисов преди време,
Разполага все пак с доста организационни мрежи. С разочарование посрещнаха резултатите патриотичните формации. ВМРО изпадна с малко. Днес лидерът Красимир Каракачанов се обърна към симпатизантите си да не униват, че не са спечелили, но тепърва предстои войната. Бившите му партньори Валери Симеонов и Волен Сидеров останаха много назад. Извън парламента вече и Веселин Марешки. Той обяви, че започва битката от начало. Анализаторите отбелязват, че патриотичните партии от предишния парламент не са успели да мобилизират гласове, защото са се разделили. И към сюжета, който ще коментираме малко по-късно в предаването, опашките пред различните РИК. Оказва се, че 90% от протоколите в София бяха сгрешени и това забави предаването им в районните избирателни комисии, в залите Фестивална и Арена Армеец. В четвъртък ще стане ясно разпределението на мандатите по партии. След това всеки един избран кандидат има 3 дни да реши от кой район иска да бъде народен представител. Първите представители на секционни избирателни комисии бяха тези с мобилните урни за карантинирани хора и болни в COVID-отделенията. Те пристигнаха в Арена Армеец за предаване на изборните книжа малко след 20 часа с нощи. Въпреки това им се наложи да чакат. Станали сме в 5 часа, за да бъдем сутринта и те идваме тук в 8 и 10 и, те не са, и 15 и те не са подготвени. Това не е нормално. Председателите на районните комисии обясниха, че грешката е на самите членове на секционни комисии, защото те нямат право преди 20 часа да изваждат бюлетините от избирателните кутии и да установяват резултати. След полунощ пред залата дойдоха кандидат-депутатите Майя Манолова и Никола Вапцаров, които отправиха критика към прозрачността на обработка на протоколите. Защото Никола Вапцаров, кандидат за народен представител от листата на Изправи се мутри вън, буквално беше изхвърлен с полиция, с 7-8 полицаи от зала Арена Армеец, защото е поискал да види как става приемането на протоколите и след това как те се вкарват в базата на информационно обслужване. От районната избирателна комисия обясниха, че кандидати за народни представители не се допускат в залата. По-късно в Арена Армеец бяха приети двама застъпници на формацията. Иначе мненията за организацията на процеса по приемане и обработка на протоколите бяха противоречиви. Бяха 3-4 часа. Чакахме. Всичко мина нормално, обаче много хора, бавно става вътре и така. За 40 минути 1 час свършихме, нямаше кой знае какво. Организирана е вътре работата, всичко беше наред. Противоепидемичните мерки не винаги се спазваха. Опитваме се, просто самия обход и контрол е много труден на такава площ. В Интерекспо център в столицата, където се обработваха протоколите от Софийска област, също имаше проблеми с дистанцията и голямо струпване на хора. И още картина от страната. Хаос, напрежение, чакане с часове, припаднали хора и голям процент сгрешени протоколи. Именно предаването на изборните книжа на някои места в страната ни припомниха сцени от предишни избори. Припаднали хора и блъскане по опашки съпътстваха предаването на бюлетините и отчитането на изборните протоколи в Хасково. Множество грешки в документите и обработката на машинния вод допълнително изостриха напрежението. Пълна анархия от всякъде. Вънка хора, народ. Хората припадат от глад. Няма вода, няма туалетни, на студа. Обаче дойдахте ви, че да ни кажат да влезем вътре. Според районната избирателна комисия до ситуацията се е стигнало, защото хората не са чакали реда си в автобусите или осигуреното отоплено училище. Те започнаха някакви луди конфликти между тях, кой дошъл първи, кой втори и така нататък. Не може по този начин просто да се провеждат избори. В късния следобед обстановката се успокои, а до края на деня данните от всички комисии ще бъдат обработени. Хаос, уморени и изнервени представители на секционни избирателни комисии. Такава беше картината в Двореца на културата и спорта във Варна, където районната избирателна комисия приемаше изборните протоколи. Имаше колабирали хора и размяна на обидни реплики. Няма никаква организация. Хората събрани като на сардела, като на консерва или кокопърга. COVID ли? Ние сме от Провадия. 2 часа стоим в автобус и чакаме като не знам какви. И ето го сега на този ужас. Причина за опашките – близо 50 секционни комисии, които се явили без да бъдат повикани, с невярно попълнени протоколи. Корекцията им отнела време, а всички останали трябвало да чакат с часове. В Бургас представители на част от секционните комисии прекараха повече от 10 часа в автобусите си на паркинга на Морска гара. Повечето от тях казаха, че попълването на протоколите не ги е затруднило, така че не разбират на какво се дължи забавенето в обработката.
Всичко беше лесно. Единственото е, че от 2 часа би съм тук. Има ли условия за изчакване? Да. А какви са? Мизерни. Друг път чакали ли сте толкова? Не, най-късно до 8. Обработката на документите на всичките 738 секции в Бургаска област приключи в късния следобед. Заради токов удар с часове се забави обработката на протоколите в Пловдив. Студено, неорганизирано, пълен тотал щета. Изборите са за мен лично провал. Щом хората страдат, за мен всичко друго е безсмислено. От 2.30 е спряно абсолютно отоплението на самата зала и температурата в залата е непоносима. Просто непоносима. Вижте в какво състояние сме навряни. Един в друг. Множество грешки в протоколите забави обработката им. Има проблем при въвеждането на данните в секционния протокол, защото той трябва да въведе от хартиените бюлетини, от машинното гласуване и после да ги събере. В Пловдивска област обработката на протоколите приключи в ранния следобед. С часове на опашки чакаха наши сънародници в някои страни в Европейския съюз, но и извън Европейския съюз. Малко по-късно в предаването ще коментираме ситуацията в Лондон. Вижте сега обобщението. Защо? Какво означава тази решетка? Е, така ще забъдат и в България да се прибираме, да? Това се случва час след края на изборния ден, когато една от секциите в Лондон е затворила. По-рано, в светлата половина на деня, опашките за гласуване в града са километрични. Правим всичко възможно да става по-бързо. Благодаря ви! Времето обаче не стига. Опашки има и в 8. По закон, изборният ден може да бъде удължен до 9 вечерта. Въпреки опашката, секцията в Северен Лондон е затворена. Десетки хора остават без глас. Според ЦИК, комисията е можело и да не затваря. Това, че е приключило гласуването преди всички, които са пред секцията да гласуват, е отговорност на самата секционна комисия. Все пак, когато има избиратели, е добре те да гласуват. И докато в Лондон някои не успяха да гласуват, в Германия имаше секции, в които изборния ден приключи на време, но членовете на комисии нощуваха, чакайки ЦИК да ги разпусне. Протоколът ни е предаден, качен на сайта на ЦИК като обработен, но продължаваме да чакаме и най-големият проблем е, че всъщност найема за помещението, в което се намираме, е до 8 часа тази сутрин и ние с всички материали, които са тук, просто не знаем какво да правим. От ЦИК обясняват случая с претоварване в един конкретен момент. В един времеви отрязък много протоколи идват от чужбина. Те трябва да бъдат прегледани, трябва да бъдат потвърдени и да се върне обратната информация. Въпреки проблемите обаче, почти всички кадри от вота в чужбина говорят за рекорд в желанието за глас. Както ви казах, защо наши сънародници в Лондон не можаха да гласуват. В минутите преди 7 ще говорим с човек от секционната избирателна комисия там, какъв беше проблема с организацията. Завършваме с нещо любопитно. За 96-та поредна година у нас отбелязваме седмица на гората. Тази година тя е под мотото «Гората е здраве». В Благоевград по повод честването на седмицата на гората от Държавното горско предприятие подариха 600 фиданки от различни видове за засаждане от гражданите. Още преди официално да започне раздаването на фиданките, имаше нетърпеливи граждани, които бяха дошли да си вземат от малките дървчета. Имаха възможност да избират сред видовете черен дъб, бреза, акация, кестен, птича грозде и люляк. Радвам се, че има такава седмица. Седмица на гората. И тук в града ще го засадиме. Квартал Алемак. Защото такава е традицията. Но внучките ще им помогнат да ги засадим. За украса на дворното място и все пак широколисните са полезни за пречистване на въздуха. За фиданки дойдоха и от ансамбъл Пиринче и Центъра за творческо и личностно развитие на децата на Благоевград. И искаме да засадим едно две-три дървчета в нашия район, вероятно в квартал Варош, където се помещават нашите ателиета и зали за танцуване. И да направим един празник,
Децата обичат природата, обичат изкуството, да го съчетаеме и да оставиме нещо след себе си. И искаме да кажем на децата, че в този живот трябва да посадиш и едно дръвче. Интересът е доста голям, когато раздаваме фиданките. Тези фиданки, които ги даваме на гражданите, всички се раздават, но остават фиданки. Обикновено за 2-3 часа свършват. Даваме им указания как да бъдат засадени фиданките, къде да бъдат засадени, но след това нямаме контрол какво се случва с тях. Надяваме се на съвестта на гражданите да ги отглеждат. По повод седмицата на гората и навършването на 10 годишнината от създаването на Югозападното държавно предприятие ще бъдат залесени 150 декара площи около Дупница и Сливница. Черен бор ще бъде засаден. Бора по принцип е пионерен вид. На голи площи го залесяваме след пожар, след корояди, където има на повредени терени черния и белия бор. След него, след 70-80 години, ще дойде друга растителност. За първи път седмицата на гората се отбелязва през 1925 година. От тогава насам първата седмица на април е посветена на гората с различни инициативи. Първата седмица на април е посветена на гората, но пък какви температури? Много различни ни очаква тази седмица, нали, Влади? Здравей! Добро утро, да, променливо ще бъде времето. Продължава да бъде, макар че е нареченият за много капризен месец. Март вече приключи в началото на април. Продължават капризите на времето. Преди прогнозата, да кажем, сутрешните температури, да, в момента обичайни, може да се каже между 0 и 5 градуса в повечето райони. Малко по-високи обичайно по морето, до около 7 градуса. Най-студено в Кнежа и Кюстендил минус 1. Сега да коментираме през последните дни валежите, които новото застудяване и районите и със сняг. Оправдаха се предупрежденията за значителни количества валежи. Общото количество от началото на обстановката в събота до спирането на валежите навсякъде в понеделник. В много райони е близко до месечната норма за валежи през април. 62 литра в Карнобат, 46 в Сливен, 40 в Шумен и Казанлък. Да, именно заради тези валежи, между другото, вчера стана ясно, че язовир Камчия вече е на 100% пълен от капацитета си и започна дори да прилива. Така че наистина прогнозите и за валежи се оправдаха, с това и трябваше на места да бъдат подготвени. Да, ние с това се стремим и да предупреждаваме същото положение и с планините, където ще продължава да има опасност от лавини заради новия сняг, който се очаква там, въпреки че ще е много високо, над около 2000 метра на морска височина днес специално. Деня ще започне с слънчево време в близките часове, ще бъде и по-топло в сравнение с вчера. Максималните температури ще са между 13 и 18 градуса. Малко по-низки ще останат под Черноморието, от 10 до 13 градуса. След слънчевото начало на деня в часовете около и след обяд облачността ще се увеличи. В югоизточната половина от страната ще превали слаб дъжд, също и по Черноморието. Ще духа слаб в източните райони, умерен юг-югозападен вятър. В северо-западна България ще се ориентира от северо-запад. А предлагам да хвалим един поглед и към Европа. Нека да видим какво е положението. Защото именно оттам се влияе времето и у нас близките дни. Има предупреждение за много ветровито време в много райони от Европа и в почти цяла Италия, както и в много части от Балканския полуостров. В Хърватия се очакват пориви до 130 км в час. Ето, както виждате, там е код червено, ако могат зрителите да хвърлят до там. Причината за тези интензивни валежи е поредния средиземноморски циклон, който ще се премества на изток, ще окаже на влияние и на времето у нас, както споменах. В сряда на много места ще има валежи от дъжд, предстои застудяване, от северозапад ще нахлуе по-студен въздух. С понижението на температурите на места в северна и западна България дъждът ще се примесва с сняг отново. Добри новини за края на седмицата. Все повече слънчеви часове ни очакват, все по-високи температури. Сега и малко информация в аванс в неделя, която все още не присъства в 5-дневната ни прогнозна карта. Затоплянето ще продължи. Да, но за сега се избъдва изцяло прогнозата за редуване на топлите и по-студени дни. Два на два си казахме. Сега малко превез имат, виждам по-дъждобните и по-лошите. Но следващата седмица стискаме палец. Казваш, неделята ще е хубава да тръгне вече от неделя нататък по-хубавото време. Да. Нека да погледнем и интересните сюжети, които си ни подготвил в социалните мрежи. Да, да хвърлим един поглед към тази много симпатична снимка, фото манипулация, както я нарича автора Георги Иванов, в Видяно в София. Това е
ето както той е написал, комбинация от снимки с дрон, които са препратка към филма на Кристофър Нолан, който предполагам си гледала, все пак с Лео Ди Каприо е. Inception, Genesis, гледала ли си? Не. Гледа го, препоръчвам ти, е много интересен. Добре. Той Кристофър Нолан си играе с представата за времето и пространството много. И специално в този филм има един такъв кадър. Точно как фактически Земята се сгъва. Е много интересно, препоръчвам и на зрителите да го погледнат. Много интересно и наистина, може би, това пък мен лично ме провокира за това притеснение, което имат много столичани, че едно време, задавайки на булевард Витоша, можеш да видиш Витоша. А сега с това презастрояване и високите сгради, особено гледката вече не е съвсем същата. Да, виждал съм снимки, наистина преди изглежда много по-добре. Така е. И още нещичко, което това е облак. Това е, да, всъщност това е от изригване от вулкана Етна, което, нали, вече на остров Сицилия стана нещо обичайно. Да. Вече два пъти мисля, че поне в февруари месец имаше изригване, март месец отново имаше ново изригване и се получава тази красива концепция тук. Написал е автора Cumulonimbus Capillatus Flammagenitus. Се нарича явлението. Хайде, очевидно, може да си прави майтап, но не съм сигурен. Пробвах да потърся. Трябваше да виж сега какво процете никой не знае, но да се надяваме, че е нещо коректно. Бог за бури и екстремно време, който иска да провери и да се информира. Добре, Влади, благодаря ти за това обобщение. Температурите навън, разбрахте, все още са около нулата на много места, с малка надежда за малко повече слънце около обед, само че ще ивали на други места. Още април си е такъв, какъвто си започна. Сега кратко прекъсване, след това са спортните новини с Иво Бързаков. Вторник сутрин в денят започва «Очаквайте». Кои спечелиха и кои изгубиха на парламентарните избори и какви са възможните коалиции? Анализ на политическия психолог Антуанета Христова и социолога Колю Колев. БСП след вота. Какво предстои след колективната оставка на изпълнителното бюро на партията? За грешките при машинния вод и проблемите при отчитането на изборните протоколи говори Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. За подводните камъни в изборния процес и възможните решения. Анализ на експертите. Кога ще можем да избираме ваксините срещу COVID-19 и има ли опасност от нов пик на заразата след изборите? Гост в студиото – доктор Николай Брънзалов. Здравейте, уважаеми зрители! Надявам се, че вече сте се събудили достатъчно и вече сте си дали сметка за сметките, които се правят на политическо ниво. Ясни са вече горе-долу процентите на партиите. Ще следим и в реално време дали днес и кога днес ЦИК вече на 100% ще бъде обработил и протоколите към РИК. Затова ви питаме на нашата Facebook страница. Ще успеят ли победителите в изборите да съставят правителство? Да видим мненията ви до момента, въпреки че са повече коментарите в посока на този въпрос. Дали ще съставят правителство? Доста равнопоставени са до момента гласовете на нашата Facebook страница. Геннади Христов, аз мисля, че може. Под мотото за България ще намеря допирни точки. Дали съм прав? Времето ще покаже. Да, времето разбира се, че ще покаже дали ще могат или няма да могат да съставят правителство. Малко по-късно ще погледнем и още от вашите коментари във Facebook страницата ни. Само че сега ще ви покажем нещо интересно от нашия сайт. Както знаете, сайта на БНТ е доста иновативен и вече може дори не да четете, ами някой друг вместо вас да го прави, дори докато шофирате. И то дори на чужд език. И сега ще ви пуснем. Имената на новите формации у нас. Изборите в България поставиха чуждите медии пред ново предизвикателство – да си преведат имената на новите партии или формации. Това може да го слушаш и докато шофираш автомобила си. Особено ако имаш приложението с същ. Има такъв народ. Със сигурност. Най-голямото изпитание се оказа преводът на думата мутри, която във всички чужди медии и езици е сменена с мафия. Английски език. Англоязичните медии превеждат имената на новите партии в Народното събрание като Дер и Сача и Пипъл. Има такъв народ и стандъп.
мафия. Сега, пак казвам, че може би някои от вас ще намерят забележки в, я в превода, я в произнасянето. Със сигурност хората, които знаят перфектно английски, винаги ще намерят... Да, но все пак това е робот, да кажем. Това е робот, който чете текстовете. Бъдете благосклонни, става все по-добре. Вече станахме свидетели на бунта на машините по време на изборния ден, така че да. Няма да така... Може да станем свидетели, когато роботите бъдат така и те вдигнат бунт в ежедневието ни по някакъв въпрос. Водещите са холограми, например, да. И всичко се чете от роботи. Еми, не знам, ще видим. А сега изборните сюжети, които ще коментираме по-късно. Това е в Великобритания. Великобритания, да, да. Така, в Лондон. Гледахме така доста в изборната нощ. Мирела. Чи на другия Ива. Ден. Да, много хора не успяха да гласуват там. Защо? Ще говорим само след няколко минутки с един наш сънародник, който също е бил на опашката в Лондон, с Галин Иванов. Неговото обяснение за това. Знаем вчера, че ЦИК прехвърлиха до голяма степен вината на СИК, защото са можели все пак да изчакат всички да гласуват и едва тогава да затворят секциите, въпреки че можеше да бъде удължен изборния ден само с час. Поне такова беше разпореждането. Жалко, доста хора не са успели да гласуват. Така, поне от кадрите, които видяхме, възмущението беше голямо на така солидна група хора, които чакаха и искаха да гласуват. Но пък ми направи приятно впечатление кадри в Германия, където един мъж излезна от една комисия и попита има ли още желаещи да гласуват. Отговорът беше не. Тогава закриваме. Отново в Германия явно организацията беше една идея по-добре, въпреки че и там имаше пропуск. Дори вчера в новините отразихме такъв сюжет. Да, но само да кажем, че в страните от Европейския съюз е по-различно отварянето на секции. Великобритания вече не е в Европейския съюз, има ограничение от 35 секции, каквото ограничение имаше и в Турция, в Съединените щати и така нататък. На другите места нямаше такъв проблем, както в Великобритания. Там се очакваше твърде много нашите народници. Има за щастие, много искаха да гласуват. За нещастие не всички успяха. Изводите трябва да бъдат направени за следващите избори. Тази година ще имаме със сигурност поне още едни президентски. Така че всичко, което видяхме като сюжети и нередности на тези избори, се надяваме поне до края на годината да бъдат изчистени. Да, точно така да бъдат изчистени за следващите, за да няма такива... Да. Най-малкото, за да няма такива сюжети. Само, че да няма и такива сюжети. Хайде да обърнем пак внимание на всички тези неща. Важно е за хората сега. Голямата политика се вихри, но... В крайна сметка излизаме на улицата и виждаме това. Опитах се да го подмина. Опитах се да го подмина, но ме впечатли. Опитах се така, за да ме гложди и къде точно се намира. Има само един коментар на Мирослава Трифонова, иначе поста е на harih. В групата Забелязано в Пловдив. Мирослава Трифонова твърди, че това е улица Братя Търневи. Не мога да се сета къде точно, но е впечатляващо. Наистина, тук някакви кабели са извадени изпод земята, приготвени ли са за нещо, не знам. И казана за Букук, така как е се използвала. Да, се чудя на кое първо да обърне внимание. На дупката, на кабелите или на този контейнер там, оставен в нищото. Някаква странна арт-инсталация се е получила. Може би някой автор е имал какво да каже. Основната му идея е била да предупреди хората. Дано само през нощта някой не се вреже в този казан. Дано вече да е... Така да са взети мерки и това да е отстранено. Според мен са приготвени кабели за нещо през деня, за някаква работа. Само нали, дано да са си довършили тези, които са започнали това дело, а да не е оставано така, но ще следим сюжета. Евентуално предполагам, че ще има развитие, ако продължи така да бъде. Ами да. А сега отново обаче ще те върна към изборните теми, защото естествено и на тези избори, всъщност защо ли естествено, просто ние свикнахме, си говорим за изборните протоколи. И обърканите такива. Милена Славчева, днес се сринаха всичките ми знания по математика, живех с илюзията, че 2 плюс 2 е 4. Забуждавах се, че вота от хартиените бюлетини, събран с вота от машиното гласува, дава общия вот за дадена партия. Да, ама не. 0 плюс 1 е равно 20, 10 плюс 30 е равно 0, 1. 1 плюс 0 на 0. Ето какво има и тя предвид. С показано вече дали, от изборен протокол, как са събирали. Наистина, понякога с всичките тези неща, които видяхме вчера като грешки, чисто математически, човек си дава сметка. Сега първо, дали са били толкова изморени членовете на секционните избирателни комисии. Второ, какво са събирали. Друго ли са си въобразявали? Трето, трябва ли точно тези математически сметки да правят? Защото пък от ЦИК казаха, някои неща са били абсолютно излишни като аритметика. Въобще се върнахме в първи, втори, не знам кой клас, в общи линии.
Да, така е изборните протоколи. За съжаление, не е силна на всеки, но наистина трябва да се внимава, особено когато се броят гласове и каквото и да било. Все пак това са цифри, математиката е точна наука. Да, това поне няма спор. Да. Математиката е точна наука, още повече, че когато трябва хората да вярват, че гласът им е бил отчетен правилно. За съжаление, в момента едва ли много хора могат да бъдат сигурни в това. Отиваме в Силистра. Да кажем само, че тук нататък ще започне да тече един срок, в който всички предизборни материали, билбордове и всякакви такива неща, които виждаме в градската среда, трябва да бъдат премахнати за сметка на партиите. Не знам дали е започнало. Както са ги налепили, е хубаво след това и да си ги почистят. Да. Това е в Силистра от Мария Петрова. Не знам дали вече някой е започнал да ги маха, но ако това е махането, не трябва да се случва по този начин. Повече ми прилича така на някой гневен така гражданин, който е минал. Едва ли от партията са така са си ги съборили, но все пак да се надяваме, че ще вземат мерки и ще си ги почистят. Но дори гневното премахване на такива предизборни агитационни материали също е противозаконно, само държа да подчертая. Точно така. Има много различни гледни точки. Една от тях е, че за партиите понякога е доста по-лесно и по-добре да си платят глобата и от общината да свършат това. И затова виждаме стари плакати още от преди 10 години понякога на някакви избори. Сякаш се поизчистиха така последните години. Не е така. Поне аз не съм забелязал. Дано, ще видим, ще проследим и това между другото. Но зависи от квартала, зависи от района, където са разлепени, разбира се. И от града най-вероятно, да. Дали имате капацитета и местните власти да се занимават само с това. Благодаря ти, Румене, за коментара, с който направихме и за социалните мрежи. И сега, понеже говорихме и с теб за опашки в Лондон, показахме една такава, защото нашите народници не можаха там да гласуват. Казах ви, ще погледнем и по-подробно на това сега. Включваме в разговора Галин Иванов, който е чакал повече от 5 часа, за да гласува. Добро утро, господин Иванов. Какво не ви отказа да 5 часа стояхте и чакахте търпеливо да гласувате? Да, наистина, чакахме повече от 3-4 часа, за да гласуваме. Имаше километрични опашки в почти всички секции в Лондон. И много трудно беше като цялата процедура за гласуване. Защо се оказа толкова трудно? Не се организират и избори за първи път в Лондон с оговорката, че вече има ограничения в изборните секции, но все пак някой от СИК даде ли логично обяснение там, на място? Трудно се оказа, защото твърде много заявления имаше за гласуване, подадени от българи. И имаше много други хора, които трябваше да попълват декларации на място, които не бяха подали заявления онлайн. И това доведе до километрични опашки. Поради малкото секции, отворени в Великобритания. Не можеше ли, за да няма такова струфане в определени секции, просто хората да бъдат разпределени в други? Насочваха ли ви в други избирателни секции? То просто всички секции бяха пълни с хора и нямаше просто къде да се гласува. Даже някои хора се организираха с коли и тръгнаха към другите малки градове, в които нямаше много големи пачки. Защото по принцип в Лондон нямаше просто място, където се нямаше никъде, насякъде беше пълно с хора. От Централната избирателна комисия дадоха обяснение, че в крайна сметка е трябвало да се постигне някакво съобразяване на място с ситуацията от членовете на избирателната комисия и да удължат доколкото е необходимо изборния ден, така че всички, които са пред изборната секция, да могат да гласуват. Такъв вариант изобщо там обсъждаше ли се? Не, такъв вариант не се обсъжда си. Обсъждаше просто като стане 8 часа. А те затвориха, след това станаха скандали, защото имаше около 300 човека, които чакаха да дадат своя глас. Те затвориха вратите пред хората, имаше скандали, после отвориха, искаха лични карти на някои от хората, за да могат да гласуват и следователно гласуваха само 50 човека. Вие успяхте ли да гласувате в крайна сметка? Да, в последния момент успях да гласувам. Как мислите, както вече коментирахме в нашето предаване, тази година има поне със сигурност още едни избори, президентските. Ако отново се случи и такава организация с такива опашки, вие самия като избирател как ще се чувствате? Ще отидете ли да гласувате отново? Ами ние ще направим всичко възможно, поради факта, че живеят около 300-400 хиляди българи в Великобритания. Се допусне отваряне на още секции, защото през 2017 година имаше 56 секции. Гласувахме 18 хиляди, а сега само 35 и гласуваха повече от 35 хиляди души. Така че, според мен, като Великобритания, като бивша
европейска страна, би трябвало да има закон, поне да имат минимум 55-60 секции, за да може всички хора да гласуват. Тоест, вие предлагате Великобритания да бъде някакво изключение, защото, както казахме на нашите зрители, просто по закон има ограничения за страните извън Европейския съюз. Точно така, да. Великобритания трябва да бъде изключение като бивша европейска страна. Добре, благодаря ви за това включване в деня започва. Силно се надяваме, че наистина не е останало толкова много горчив вкус. Поне вие сте успели да гласувате. За хората, които не са успели, наистина това е било голямо разочарование. Видяхме на много места наистина струпване на хора. Това беше добрата новина, че нашите съродници в други страни, зад граница, се интересуват от това, което се случва в нашата страна. Тази тема ще коментираме и днес в предаването с различни гледни точки. Тук ще говорят социолози и политически психолози за чистата организация на изборите, това, което се случи, нареждането на мандатите от тук нататък, но и организационно човек от Обществения съвет на ЦИК ще ни обясни защо видяхме сюжети, на които вече сме свикнали, но които поне тази година може би трябваше да бъдат спестени. Опашки, изтрупвания на хора в залите, преброяване на протоколи и приемане на протоколи с часове в една пандемична ситуация, наистина се очакваше това поне да не се случва. И като казах пандемия, след минути тук влиза доктор Николай Брънзалов от Лекарския съюз. Ще коментираме, разбира се, какво се случи в изминалите два дни и тези два дни всъщност ще се окажат ли тенденция възходяща за нова вълна на заразени с COVID-19 от нас. И по-важният въпрос, имат ли вече личните лекари така желаните от пациентите РНК ваксини. Останете с нас! Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Кои спечелиха и кои изгубиха на парламентарните избори и какви са възможните коалиции? Анализ на политическия психолог Антуанета Христова и социолога Колю Колев. БСП след вота. Какво предстои след колективната оставка на изпълнителното бюро на партията? За грешките при машинния вод и проблемите при отчитането на изборните протоколи говори Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. За подводните камъни в изборния процес и възможните решения. Анализ на експертите. Кога ще можем да избираме ваксините срещу COVID-19 и има ли опасност от нов пик на заразата след изборите? Гост в студиото – доктор Николай Брънзалов. Доктор Николай Брънзалов вече е в нашето студио. Ако имате някакви въпроси към него, може да ги задавате на нашата Facebook страница. А на нашата Facebook страница може и да отговаряте на въпроса ни днес. Питаме ви, ще успеят ли победителите в изборите да съставят правителство? Да видим вашите отговори до момента според вас. Дали ще може при тази конфигурация скоро да имаме и правителство? Доста равнопоставени са гласуванията ви до момента. 23 на 21 на гласа, 9 с намръщено човече. Ако ги съберем заедно, може сами да направите сметката, въпреки че това с плачещото човече, не знам какво трябва да означава. Може би означава някакво компромисно правителство. Не знам. Добре, нека да видим последния коментар, който виждам публикуван на Весо Симеонов. Ако са там наистина за подобряване на живота на българите, изход от тежката криза, задължително трябва да съставят и то възможно по-бързо. Борбата за надмощие и власт трябва да стъпи точно в този момент и да поставят България над всичко. Държавата има нужда от спешни реформи във всеки сектор, за да има някаква промяна. Политически анализ на социолози и политолози и от ЦИК малко по-късно в нашето предаване. Сега вече, както ви и казах, с доктор Николай Брънзалов, заместник председател на Български лекарски съюз, ще говорим за една тема, която малко се поизмести от фокуса ни на вниманието последните два дни. Здравейте! Здравейте, добро утро! За някой това беше добра новина, че не говорим толкова много за COVID-19. Това обаче не означава, че е изчезнал, нали? Определено не е изчезнало. И да, това е добра новина, защото действително темата с COVID-19 е наистина изключително злободневна, но е факт, имаме проблем, който трябва да се решава. Като гледахте кадрите от изборите в самия изборен ден, но особено в вечерта при приемането на изборните книжа, какво си мислихте? Ако си мислих, че трябва да се смени по принцип изборния процес, за да няма такива опашки и толкова бавно да се предават документите. Аз самия казвам мое лично мнение, съм определено за електронния вариант за гласуване. Той е първоточен, обективен,
а и няма да се стига до ситуации като тази. Много предупреждавах за това, че трябва при спазване на мерки да се проведат тези избори. Струпването обаче е факт, доктор Брънзалов. Не видяхме с часове хората затворени в едни зали. И сега какво, след изборна вълна на COVID ли? Това, което показаха камерите, струпване на хора часове в едни зали, това са членове на изборните комисии, които приоритетно можеха да бъдат вакцинирани или голяма част от тях са проверени дали не са преболедували. Най-вероятно това са хора с по-високо ниво на имунитета и едва ли ще доведе до по-висока заболеваемост. Така мисля аз. А в крайна сметка, по времето на изборния процес, действително всички мерки противоепидемични, които трябваше да бъдат взети, те бяха взети. И всичко опира до човека, в крайна сметка. Когато е осигурен дезинфектант, когато е осигурен коридор, по който да минеш, ако се спазва дистанция метър и половина, между двама пожелали да изявят желанието си за гласуване, двама наши съграждани, естествено, че няма да има повишаване на заболеваемостта, убеден съм. Така беше пред секциите, само че аз ви насочих вниманието по-скоро в залите след това. Да, надяваме се, че повече са били вакцинирани. Само че аз изпомням един член на изборна комисия каза, COVID ли, пандемия ли, мерки ли, да не съм чул повече. Как сега ще убедим хората да спазват някаква дистанция, някакви мерки, 30% капацитет в фитнеса, в магазина, 15 души на сватба и кръщене, баловете наближават. Видяхме десетки и да не кажа стотици струпвани на едно място. Пак ще повторя моите думи. Тези хора им е осигурено всичко необходимо, за да спазват мерките. А те, ако не ги спазват, това зависи от тях. Голяма част от тях са вакцинирани. Много труд се положи, за да бъдат предоставени всички възможности за дезинфектанти, коридори и така нататък. Но това, което зависи от индивида, ние не можем да го наложим. Нека да ни предиспонираме проблема. Убеден съм, че няма да има пик, благодарение на това, че в зала Армеец или в планираната палата в Пловдив са се струпали толкова много хора. Да, те не са виновни за това. Има начин за решаване на този проблем. Аз мисля, че го казах какъв е според мене, но в никакъв случай аз не мисля, че ще доведе до нов пик на заболеваемостта. Минаха ли като цяло по-тежките седмици, като говорим за пик? Да, силно се надяваме. Определено цифрите така говорят. Поне се намираме в момента на тъй нареченото плато, заболеваемостта не се повишава, даже да, леко намалява, както и процента на пациентите, които дават положителни проби спрямо всички тествания в България, определено малко по-оптимистична е към момента ситуация. Да, въпреки че сега данните, които и Румен в новините каза преди малко, отново не са никак малко хората, на 3000. Не са нисък, обаче аз не мисля, че ще става по-висок. И ще ви кажа защо. Защото към момента в България има над 500 хиляди, над половин милион вакцинирани хора. Поне с една игла. Общо случаите, които е регистрирана в нашата страна до момента, са 353 хиляди. Даже днеска са станали повече. Това са доказаните случаи. Като прибавим към тях и тъй наречената скрита заболеваемост, общата цифра на тези хора надхвърля доста над 1 милион. Ваксини ще има, поне така не обещано, следващите дни все повече и повече. И то действително ще има до голяма степен избор на ваксина, защото доставките от те наречените РНК ваксини се увеличават. И това допълнително ще спомогне да не се повишава заболеваемостта в България във времето. Още повече, че идват по-топлите месеци, където определено такъв вид инфекция, да, коронавируса опроверга това отношение, но във всички случаи, когато хората са на открито, вероятността от заразя и се спазват мерките е много по-малко, отколкото през зимата. Като казахте ваксини, отнес очакваше вече новата доставка на РНК ваксини да стигне до личните лекари, да. Така ли е? Да, така не е обещано. Една част от моите колеги получиха още миналата седмица и ги приложиха веднага те наречените РНК ваксини. Това, което мога да кажа, че в София също моите колеги в най-скоро време ще получат ограничени количества за момента, но имайте в предвид, че България освен заявените ще получи
милиони 200 хиляди и над него допълнително РНК ваксини. Тук като ги разделим на половина, това означава, че 600 хиляди наши съграждани ще могат да получат и двете дози на ваксината в срок от 21 дена, което допълнително говори, че тези цифри ще растат и няма да се стига до пикове. Да, но сега, когато има и повече такива ваксини, какво означава това? Ще дойде един пациент, който да каже, аз искам тази ваксина. Или не, обратно, да. Лекарят ще каже за теб тази ваксина. Да, значи, аз мога да говоря за какво се случва в кабинетите на общо практикуващите лекари. И във вашия кажете, да, отличен опит. По принцип, ние изготвяме списъци на пациенти, които ние познаваме от 20 години. И знаеме, те по принцип като противопоказания ваксините много не се различават, но все пак и самия пациент има желание да му бъде поставена тази или друга ваксина. Ние изготвяме такива списъци, ги прозвъняваме, защото нека и гражданите да разберат. Наистина е трудно точно определения брой хора да бъдат в определения час, за да може да се използва на 100% ваксината. Едната е с 6 дози, другата е с 10 и третата на AstraZeneca, те от трите, които се използват в България, също е с над 10 дози. Има ли похабени дози до сега? Ние трябва да имаме толкова хора в момента. Има ли похабени дози до сега? Сам това до момента аз не знам да има похабени дози. Даже когато се използват по-добри сприцовки игли с по-малък мъртъв обем, ваксината на AstraZeneca от едно флаконче може да се извадат и 12 дози. Аз самия на 70% от ваксините, които получих, успях да поставя 12 дози от един флакон. Имаше желаящи просто хора, а и не мисля, че трябва да се изхвърлят ваксини. Виждаме какво е в цял свят. Призовавам действително гражданите, които ни звънат, а те трябва да се обадят, защото нашите списъци вече не са актуални, понеже голяма част от тях са ваксинирани по един или друг начин и ние нямаме обратна информация, че те са осъществили въпросната ваксинация. Нека да ни се обадят пак и ние ще имаме възможност да им кажем кога да дойдат за точно тази ваксина, която желаят. Нека да ни се мисли, в нашите кабинети ще има отворени флакони от трети ваксини, който дойде ще каже тази иска. Не, така няма да може да се получи. Трябва да има предварителен списък с точно определен брой пациенти, пожелали точно тази ваксина, определим се час, поставим се ваксината и се това зло. А как ще става организацията с даването на ваксини на личните лекари? Знаем, ваши колеги се оплакаха от това, че първо малко го получават и второ чакат часове, докато пациентите пък ги чакат пред кабинет. Ами вижте, с този нерегулярен начин на доставки на ваксините, във всички случаи ще има такива неприятни ситуации, обаче се работи по въпроса. Първо, поне в големите градове, колегите ще трябва да си взимат ваксините от РЗИ-тата по райони, както се взимат ваксините, които са по имунизационен календар на Република България. Имам предвид те наречените задължителни ваксини. COVID-ваксината е по желание. Имаме обещание, то вече се осъществява от органите на МВР за по-отдалечените райони да има помощ да бъде доставена ваксината на место. Вчера на вакцинационния щаб стана въпрос, но много места колеги са ползвали тази услуга. А тези, които използвам възможността да им съобща, които имат нужда от такъв вид помощ, нека да се обърнат към регионалните здравни инспекции. Те са в постоянно връзка с органите на МВР. Ще им бъде осигурен транспорт по надлежния ред, за да могат по-бързо да приложат ваксината. Нека не забравяме, че ваксината на Pfizer от 2 до 8 градуса може да седи само 5 дни. Нали, на Модерна около един месец. AstraZeneca, колегите се запознаят. До момента в България са поставени към половин милион ваксини, от тях само 100 хиляди от общо практикуващите лекари. Като 99,99% от тези поставени ваксини са само на AstraZeneca. Така че пациентите, които желаят да им бъде поставена ваксина, аз ги призовам пак да се свържат с личните лекари.
личните си лекари, за да може да се актуализират списъците им и да им се определи дата и час за поставянето на ваксината. Като казахте, че сте били, вчера сте разговаряли с вакцинационния щаб, очаквали са и някаква промяна в вакцинационния план да минат приоритетно някакви определени групи? За възрастни хора говорим, за хора трудно подвижни. Да. Как става тяхното вакциниране? Тези хора са те наречат четвърта фаза. Нека да поясня. Първа фаза е на практика приключена. Това са здравните работи. Оказва се, че моите колеги, лекарите, говоря, са вакцинирани почти на 100%. От специалисти по здравни грижи процента също е много голям, както и другия помощен персонал в лечебните заведения. От втората фаза, дека да цитирам основно учителското съсловие, над 50% от пожелали, са вакцинирани. От тези, които са пожелали вакцината, 50% и отнагоре са вакцинирани. Третата фаза, това са отрасли, които са изключително важни за икономика, да, и въобще за живота на хората. Там нещата са малко по-широки. Има доста групи, които ще бъдат обхванати, но те вече не е пречка да бъдат обхванати в кабинетите на общо практикуващите лекари, защото ще разполагаме с ваксини в обозримо бъдеще. И естествено идва времето на четвърта фаза, когато тя е започнала, съжаление, към момента масово с ваксината на AstraZeneca, от която определено хората по понятни причини се отдръпнаха и няма такова голямо желание да им бъде поставено, но вече ще имаме избор лека по лека да доставките. Да разбирам, че се следва този план и някакво пренареждане, и някакво приоритизиране за сега няма да има. И това е приоритизирането. Не, защото имаше зелени коридори, има електронен регистр, но не всички успяват да отидат там. То естествено ще бъде условно. Не можем на 100% да ухванем само пациенти, да, които са над 65 години с допълнителни, добре, заболявания. Да, ние ги знаем, но ако дойде семейство, където дамата е на 64 години и няма такова заболяване, е довела съпруга си, който имате, разбрах, ще бъдат вакцинирани и двамата, естествено. Благодаря ви много за този разговор. Да. Очевидно и той е с продължение още повече, че и от тук нататък спрямо политическата ситуация ще се види как ще се действа с управление на кризата от тук нататък, защото тя продължава, както стана ясно. Кратко прекъсване за реклама. Уважаеми зрители, отваряме политическата тема в предаването. Уважаеми зрители, онези от вас, които сега се събуждате и все още не сте разбрали как до момента се движат процентно партиите след изборите, сега за това ще говорим и най-вече анализът на БСП. Тук в студиото вече е Трифон Панчев, кмет на град Дряново и член на изпълнителното бюро на БСП. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Тук при нас са и въпросните последни данни. Към 1 час при обработени 98,93% от протоколите в районните избирателни комисии. БСП запазва своето четвърто място с 15,02%. Едва ли ще има кой знае каква разлика. Очаквахте ли такъв резултат? Провал ли е? Трето място, само да ви поправя, не четвърто. Извинявам се, трето място, точно така. Резултата ни не е добър. В никакъв случай не може да сме доволни от този резултат, но този резултат цялостно, по начина по който е подреден, показва едно. Българските граждани искат промяна. И независимо, че БСП не постигна резултата, който очакваше и за който се бореше, ние сме доволни от крайния резултат. А то е, че Бойко Борисов и ГЕРБ трябва да слязат от сцената. Това е оптимистичен прочит, може би, но в крайна сметка, като казвате, че хората искат промяна, защо не видяха в лицето на БСП? Анализът е първа ще се прави. Има много, много фактори. Те първа ще отчитаме нашите грешки. Със сигурност това, че се опитахме по един по-градивен начин.
без да водиме черна кампания, без да вадиме болните теми прекалено много на показ, а с това, че се опитахме да кажем защо ние сме алтернативата, като водехме един дебат на база програми, идеи, се оказа по-трудно за избирателя, отколкото, как да кажа, партиите, които водеха кампания с по-популистки, може би, така, изявления към избирателя. Господин Панчев, това е вярно и може би не съвсем обаче, що се отнася до БСП. Защото на предишни избори вие водихте по-агресивна кампания, но пак не ги спечелихте. Резултатите пак не бяха добри. Тоест има и някаква друга причина? Има. Причините са много. По принцип, при така действащата система в България е много трудно да се спечелят самостоятелно изборите от една партия, която се изправя срещу в момента съществуващата машина от страна на управляващите. Видяхме абсолютно всички, целият ресурс на държавата беше впрегнат, включително и медиите. Хубаво е да се направи един анализ как последните няколко месеца от медиите ни заливаха с посланията на управляващите, как опозицията беше изтикана въгъла и всъщност ние чакахме с нетърпение. Кой изтикал, извинявайте, като говорите за медиите, това е нещо, което е доста добро оправдание. Кой изтикал опозицията от медиите, извинете? Нима вие нямате възможност да гостувате, да си кажете идеите? Имаше достатъчно възможности. Това, което се случи след като вече течеше едномесечния срок на предизборна кампания, беше едно нормализиране на обстановката. Но когато управляващите, министри, кандидат-депутати, всеки ден са в национален ефир, в водещите медии, опозицията получава едно, как да кажа, много по-фрагментирано време за изява, беше много трудно. Позволете да не се съгласи, особено, що се отнася до ефира на това предаване. Опозицията винаги намирала своето място. Друг е въпросът, че понякога, да не кажа, че се случва често, отказа това участие. Ето сега отново го казвам, имате тази възможност не само в днешния ден, в идващите такива очакваме отново и други ваши представители, защото отговорите са важни, толкова колкото са и въпросите. Трябва също да обърнем внимание на социологическите прогнози, проучвания, които също повлияха. Те даже ви даваха и повече. Как ви повлияха? Целта беше да се демотивира избирателя. Виждате какви са разликите в чужбина между управляващи и опозиция и виждате какви са в страната. Аз като представител на област Габрово, като член на бюрото, който отговаря за Габрово, мога да кажа, че прекалено много сигнали подадохме в полицията за купуване на гласове и мерките, които бяха взети, така да кажа, не бяха удовлетворителни. Сега, анализа, който очевидно предстои във вашата партия, е разнопосочен. Да погледнем, вие маркирахте вече някои от нещата, които обаче са извън партията, някакси, които не може да контролирате. А какво се случи вътре в партията по време на тези избори? Има теза, че някой е работил отвътре за лошия резултат. Кой е този някой? Фактите са такива. Имаше няколко формации, които участваха на тези избори, в които бивши наши членове и дори такива, които не бяха излезли от партията, се появиха в листите на определени формации. Със сигурност имаше едно преливане от нашите гласове към други опозиционни формации, и тук анализа ще се прави те първа. Виждаме резултата на Изправи се, мутри вън, които се позиционираха също, смея да кажа, в така. Търсеха протестния вод. Госпожа Манолова е бивш наш член. Със сигурност имаше един отлив от гласове и в тази посока, и в посока на другите опозиционни партии, каквито са Има такъв народ и Демократична България също така. Когато в този разговор някак си се приравнявате с останалите партии, които ще са в опозиция, въпреки че ние не знаем кой още ще управляваш и кой е опозиция, вие къде се виждате? Ще търсите ли възможност да влезете във властта по някакъв начин, в коалиционно правителство, или предпочитате да останете в опозиция, за да заздравите собствената си партия? БСП няма да участва във властта на всяка цена.
Ние 4 години пазихме една опозиционна линия и заставаме с същите тези точки, които отстоявахме 4 години. Казваме, ние можем и искаме да подкрепим едно различно правителство, което да даде перспектива, да даде надежда на хората, че може да се живее по-добре. Кой ще го състави това правителство? Очевидно, мандата първо ще бъде даден на ГЕРБ. Правителство, предложено от ГЕРБ, по никакъв начин не може да бъде подкрепено от нас. Оттам нататъка не мога да коментирам какви ще са действията на останалите формации. Вече съответно, ако при второто даване на мандата на Има такъв народ също не се състави правителство, идва въпроса и третия мандат. На кого ще бъде предложен, какви действия ще извърши. Ние няма да се самопоканим. Вие очаквате ли, че президента Румен Радев ще ви прескочи вас и ще даде мандат на ДПС? Не мога да коментирам нещо, което те първа предстои. Може и да не се стигне до там, както се казва. Всичко е възможно. Като казах президента Румен Радев, той каква роля изигра в тези изборни резултати и резултата на БСП конкретно? Аз смятам, че президента Радев взе една много, как да кажа, позиция, която беше в наша полза. Аз не мога да кажа, че той по някакъв начин ни е ощетил или ни е поставил в някаква неудобна ситуация. Напротив, помните предпоследния ден преди деня за размисъл, той излезе с едно обращение и призова гражданите да гласуват за промяната, което за нас, разбира се, означава, че той е подкрепил и нас. И вас, това е ключовото, защото на протестния вод се наредиха доста от политическите партии, включително една от коалициите, се казва Мутри вън, част от заглавието и Мутри вън слога, на който първи президент издигна, доколкото си спомняме. Да ви върна обаче на съставянето на правителството. В изборната нощ Бойко Борисов предложи егото и някакси политическите възгледи малко да останат на заден план в името на доброто на народа, ако така разчитаме неговите думи. Вие какво мислите за това предложение? Предложи мир. Аз смятам, че това беше лошо изиграна театрална постановка. Дори ще позволя да се пошегувам, въпреки че е сутрин рано. Има един нашумял сериал в момента за Пабло Ескобар. Тази сцена ми напомни точно на сцената, в която герой от сериала седеше в един празен басейн и гледаше в една точка. За мен това е началото на края на ерата Борисов. И какво предстои от тук нататък, те първо ще разберем, но така повече не може. Българските граждани го показаха с вота си. А как може? Вие в каква конфигурация, пак ви питам, бихте... Къде се поставяте в Народното събрание те първа? Всяко едно друго правителство ли ще подкрепите? И как ще го подкрепите? Държите ли да имате свои министри, например? Или по-скоро ще гласувате едно правителство, но няма да участвате пряко във властта? Аз не смятам, че ние в момента сме в позиция да поставяме условия и да даваме посоката. Българският избирател ни е подредил на мястото, на което се намираме, и ние трябва да осъзнаем нашата роля. Да, нашата роля може да е на балансьор, но първо трябва някой да поиска нашата помощ. Ние няма да се самопоканим и няма на всяка цена да се опитваме да участваме в властта. Ние сме партия с над 130 години история и перспективата пред нас я има. Достатъчно ли ще просто да подкрепяте едно правителство, без да слагате подписи като участник в коалиция, без да участвате пряко в управлението? Не мога да ви отговоря в момента, тъй като такъв тип разговор не е воден вътре в партията. Тепърва предстои национален съвет. При такава хипотеза може да направим и допитване до партийните членове. Нещо, може което ли, нали, щяхте да правите със сигурност? Ние сме го заявили и това много бързо може да се организира. Въпросът е, че към момента би било несериозно ние да проведем такъв разговор с нашите симпатизанти при положение, че не стои такъв казус пред нас. В момента, в който се появи, много бързо ще направим едно такова допитване, което да ни помогне да вземеме страна. Господин Панчев, иска ли наистина някой да управлява сега или вече, извинете, и БСП, и другите политически сили разглеждат и вариант Б предсрочни избори? Трудно ми е да кажа кое е по-добре. Дали да се върви към предсрочни избори или да се направи някаква
конструкция, която да извади държавата от тежката криза, в която се намираме, и поради пандемията, и поради така усилията на досегашното правителство. И поради нещо друго, може би в момента това не е на дневен ред. Изпълнителното бюро на БСП пое отговорност и подаде оставка. Ще се промени ли нещо обаче в партията, само когато се промени изпълнителното бюро? Вчера водихме много така дълъг и задълбочен разговор за това какви трябва да са нашите действия от тук нататък. При положение, че имаме резултата, който имаме, който, пак казвам, не е добър, беше ясно, че ние трябва да покажем сигнал за това, че ще понесем отговорност. 6 месеца след като беше избран с пряк вот председателя на партията, за мен е смешно да говорим за оставка на председателя. А за поемане на отговорност? Точно за това поемаме отговорността членовете на бюрото, защото всеки един от нас отговаряше за определена област в България, както аз отговарях за област Габрово, така други мои колеги отговаряха за други области. Резултата, който имаме и на база на нашите усилия, т.е. грешките са вътре в нас, в всеки един от членовете, който беше част от този процес, но тук е момента да им благодаря на всичките тия хора, които не спаха толкова много време. Вие поемате цялата отговорност за този изборен резултат. Вие от изпълнителното бюро, лидера Корнелия Нинова, си е свършила работата. Така мислите? Това са теми, които ще коментираме на вътрешно-партийните ни форуми, които предстоят. Вчера какво говорите? За това ви питам. Какви са настроенията? Настроенията са за това, че в момента не е момента да хвърляме партията в вътрешни битки, избори. Още повече, пак казвам, преди 6 месеца 80% от партийните членове дадоха своя глас за Корнелия Нинова. Вчера някой поиска ли оставката на Корнелия Нинова от вас? Така да кажа, че обсъждахме различни хипотези и варианти. Имаше хора, които един или двама ще ви излъжа, които коментираха варианта, освен бюрото и председателя да излезе и да бъде в оставка до провеждане на партийни форуми. Но смятам, че това ще даде лош сигнал и пак ще активира, така да се каже, външните сили, които се опитват да навредят на партията. Кой поиска оставката на Корнелия Нинова? Пак казвам, не ми се иска да коментирам неща, които те първа предстоят да бъдат разисквани на вътрешните форуми, но ми прави впечатление, че единствената партия, където се търси отговорност заради резултата, е БСП. Което е много показателно, защото и резултата на ДПС е нисък. И резултата на ВМРО и на НФСБ, Марешки и така нататък. Никой не потърси тези лидери. Защо не се появи някой, който да поиска оставката на Красимир Каракачанов? Защото целите, които си поставихте, беше да управлявате, да изместите ГЕРБ и прочие. Аз не е логично. Смятам, че, пак казвам, резултата ни не е този, който искахме да бъде, но аз също така разсъждавам, че ние успяхме да постигнем своята цел, защото гледайки мандатите на коалицията ГЕРБ-СДС, аз не виждам как те ще съставят правителство. Разговорите продължават, математическите и политическите сметки също, но за да завършим този разговор с поглед все пак в БСП, вашата оценка на къде води лидера тази партия и оставяйки в опозиция още няколко години или там колкото е правителството, няма ли съвсем така резултатите ви да станат още по-лоши? Не мисля. Аз смятам, че нашия лидер ни води в правилната посока, защото не участваме в задкулисни сделки. Да, имаше определени членове и така хора около нашата партия, които се опитаха да ни насочат в тази посока. И слава Богу, не успяха. И ние ще бъдем твърди до край. За нас властта не е на всяка цена. Нашата цел е българските граждани да живеят един по-нормален и достоен живот. Ние за това участваме в политиката. Не за постове, не за министерски кресла. Така, като ги гледате другите, които могат да сформират правителство, има ли някой категорично, освен ГЕРБ, който няма да подкрепите? Знаете добре, че ние сме си патили от коалиционното управление с ДПС. И мене ми е трудно да коментирам ДПС извън, така да кажа, колаборацията, която имат с ГЕРБ. На много места техните структури са се сраснали, буквално.
правим анализ в момента на резултатите по секциите. Има секции, които на миналите избори ДПС са имали около 90% от гласовете. В момента в тези секции 90% от гласовете са в ГЕРБ, което означава, че има едно преливане на гласове, което вече е процес, който може би анализаторите трябва да изследват. Като трябва доста и с това да завършим съвкупно, доста партии да направят 121 дори депутати. Може ли и трябва ли се върви към програмно правителство? Не съм аз човека, който ще отговори с да или не. Аз смятам, че има възможност за съставяне на коалиционно правителство. Стига да има воля и желание в останалите формации. Добре, благодаря ви много за този разговор. Продължаваме с организацията на изборите само след секунди. Здравейте отново, уважаеми зрители. Преди да продължим и с следващия разговор, както вече ви казах, по-скоро с фокус организацията на изборите, нека да погледнем отново към нашата Facebook страница. Ще успеят ли победителите в изборите да съставят правителство? Нещо, което коментирахме и преди малко. Разбрахте какви са нагласите поне в БСП. Да видим и до момента гласуването в нашата анкета. Какво мислите? Продължават някакси мненията да са доста различни и по-скоро равнопоставени. Така са и горе-долу и коментарите ви. Иванка Иванова, разбира се, че няма да има правителство, ще се ходи пак на избори. Живко Иванов, ще се пръснат нови 120 милиона за нещо, от което пак няма да има смисъл на есен със старата песен. Галя Георгиева, о да, ще съставят и още как и хич, няма да е крехко. Няма да избра партиите, че новите даже не им знамената, но на тези три партии и БСП са идеално, стабилно и дълготрайно мнозинство. Продължавайте да коментирате, защото така иначе до края на предаването това ще бъде нашата основна тема и с коментар на политолози и социолози, така че останете с нас. Сега обаче важната тема за сюжетите, които видяхме в изборната нощ и защо всъщност ги видяхме. За това ще говорим в следващите минути с Румяна Дачева, заместник-председател на Обществения съвет към ЦИК. Здравейте, добро утро! Добро утро на всички! Госпожо Дечева, какво трябва да се случи, така че да не виждаме изборната нощ като една драма с припадащи хора, опашки и какво ли още не е, сбъркани протоколи? Всъщност, нещо, което се случи миналата година през септември месец, обуслови, още тогава се знаеше, още тогава имаше в Народното събрание едни декларации, вие ги отразявахте доста пълно за едни промени в изборния кодекс, които нито бяха съгласувани, нито бяха дълбоко обмислени. Вече в момента е безпредметно да обсъждаме кой и как ги е предложил тези промени, но нещото, което се случи, първо бяха смесени двата вида гласуване. С гласуване с машини, изборът щеше да приключи в момента, в който последният човек гласува, с натискане на един код. И щеше да има една дълга разписка, 3 метра, както е в момента в София, 9 човека да я подпишат и да я отнесат в РИК. Откъдето флашката се изважда, излизат едни машинни протоколи, щеше да има бързо сверяване 3 минути и с това щеше да се приключи. Освен, че беше смесено машинното и хартиеното гласуване, не беше обмислено как потоците, които гласуват с машини и с хартиени бюлетини, по някакъв начин да бъдат обособени, така че след това отчетите да бъдат лесни. Стигна се до този комбиниран протокол, който с тази проверка, поправка в закона, аз не виждам как можеше вече на един много скорошен етап да бъде избегнато. Може би, теоретично, много хора виждат и на нас много не се искаше да има лесно решение, но аз не си представям днешния ден, ако някой беше опростил протокола, въпреки законовата норма, как сега едни хора щяха да реагират, особено тези, които са под чертата. И да търсят оправдание. Така че беше направено с промяна в изборния кодекс.
На мен много ми се ще от името на хуманността в нашата страна и интелигентността в нашето общество. Някакво решение да се вземе много бързо от новото Народно събрание, така че никога повече да няма тези опашки. Като казвате това, означава ли, че сега според вас първото нещо, с което трябва да се захване след преговорите за правителство, не знам, ще има или няма, ще видим, но ако има правителство, първото нещо, което трябва да се захване е отново да пипа изборния кодекс в тази му част? Изборният кодекс, откакто беше приет новият изборен кодекс преди 7 години, е пипан 20 пъти. И някой да намери сега оправдание, че не може да се пипа, защото отново имаме скоро избори, за мен ще бъде безсмислено оправдание. Трябва да се пипне и трябва да се пипне онова, което е наложително наистина да няма... За машинното гласуване, например. Да. Така, че то да бъде наистина машинно. И тук възникна един въпрос. Като беше ясно, че не можем толкова добре в момента нито да обучим хората, нито пък ще бъде истинско машинно гласуване. То се е просто едно натискане на екран и нищо повече. Кому беше нужно сега да има машинно гласуване, да се дават едни пари за машини и така нататък? Това отново е в закона. И тези, които отговарят за организацията на изборите, нямаше как да не го направят. Защо обаче едни машини не бяха в областите? Защо едни машини не стигнаха до избиратели и до секционни комисии? Защо хората не можеха да пипнат тези машини и да видят лесно ли им е, трудно ли им е и да имат време? Защо бяха объркани? В Велико Търново знаете какво се случи? Това е отделен случай, но имаше възможност извън случаят Велико Търново, който е частен случай, ние българите трябваше да имаме достъп до машини извън този опит на нашия обществен съвет да извади няколко пъти. Да, но аз ви насочих към Велико Търново, защото това е един показателен случай за това как никой не е обърнал внимание на първия там протокол, нулев протокол или как се казва от самата машина. После видяхме едни случаи в хартиения вариант, химикалки с черен цвят вместо с син. Елементарно звучи, но това пак и в изборното законодателство е посочено. Тоест сега тези бюлетини, дали са, как са прочетени, как са отчетени, никой не може да каже най-вероятно. Секционните избирателни комисии ли бяха малко обучени? Какво се случи? Има много нови хора. Традиционно, ако погледнем как изглеждат вашите кадри от предишни избори, ще видите, че в момента състава на секционните комисии е малко подмладен. И това е естествено с притесненията, свързани с епидемиологичната обстановка. Но с каквото и да се оправдаваме, толкова сложно провеждане на този смесен избор, без секционните комисии да имаха възможност да пипнат машините поне седмица по-рано, това беше рисково начинание. Но и вие правихте много обучение, много показахте. Тук в нашото студио, не знам вече на различните предавания, колко пъти докарахме машина, за да покажем. Да, в това студио машината е гостувала поне два пъти. Поне, аз за толкова знам със сигурност, да. И в други телевизии и така нататък. Пред ЦИК имаше машина. Но само това е. Забележете, вие медиите сте единствената платформа за този вид показване на тази машина. Тази машина не стигна до хората. Ако не бяхте вие, никой нямаше да знае за машините. Добре, че бяхте вие, за да може избиратели навсякъде, включително и в селата, сами да ги потърсят. Великобритания. Да ви върна на... Може ли само между две запетайки какво се случи според нас като наблюдатели вече в Велико Търново? На 2 март се регистрира политическа партия с листа. На 3 март в съобщение на районната избирателна комисия тази подредба е публикувана. На 23 март се появява във Фейсбук скриншот от същата тази листа променена, без да има следа от решение на районната избирателна комисия. След това, в някакъв последващ момент, но много близо до деня на изборите, отново се променя към оригиналната листа. Ние не сме виждали решение, ние можем само да гадаем, това вече е в сферата на други институции. Но тази листа е съществувала дълго време на страниците на Централната избирателна комисия. Това е обяснението, значи. Да, и на районната избирателна комисия. Тоест там... Там едни специализирани звена трябва да кажат кой къде и кога се е намесвал. Не е грешка на машината,
искам да кажа. Не знам вече там свързани връзки и договори между различните институции, но категорично това не е резултат, че някой е гласувал с машина. Нашите зрители сега пак видяха кадрите от чужбина, от Великобритания, коментирахме това малко по-рано в предаването. Си казаха ми да бяха удължили още там секционната избирателна комисия времето, така че всички да могат да гласуват. Кой трябваше да вземе решението в крайна сметка? СИК-овете по места ли? Народното събрание. Още януари месец писахме, опитвахме се. Знаеше се, че това ще се случи. Знаеше се, че има повишен интерес тази година. Знае се, че в Щатите, в Великобритания, понякога в Канада на определени места, в Турция, има интерес от повече хора, отколкото тези, които могат да бъдат обхванати от 35 секции. Никъде в Конституцията не пише, че българите в чужбина могат да гласуват в рамките на 35 секции. Това е едно допълнително ограничение, наложено от изборния кодекс и за мен то трябва да бъде променено. Освен машинното гласуване и това според вас също трябва да бъде променено. И трябва да има алтернативни начини за гласуване. Ние не можем като общество толкова много средства да отделяме, за да може във всяко едно село, поне на територията на Европейския съюз, да има избирателна секция. Ние през цялото време говорим за чужбина, но ми се струва, че трябва да бъде ясно, че нашите сънародници в Европейския съюз, те не са мигранти, те не са в чужбина. Те са се възползвали от правото си на мобилност и те по европейско право имат право да гласуват на собствените си избори. А това право не е защитено единствено с тези секции, които се организират по определен ред. Не знам какво пречеше да има гласуване по почтата експериментално, поне в държавите, където това е норма. Нали, не можем да експериментираме с нашите избори в страни, където това не е познато. Но там, където това е регулирано, където почтите извършват тази услуга, можехме да опитаме. Изброявам тези дребни факти, които са просто отделни от къслични елементи, за да кажем, ми се струва, малко по-ясно сега, че липсваше воля изборите да бъдат лесни и достъпни за всички. Сега е времето, може би, да ги маркираме тези неща, наистина като един извод, който може да се направи, и ако има време, разбира се, и кой да ги направи. Моля ви за коментар, като си говорихме, постоянно чувахме разказ за това как някой ще открадне изборите, ще бъдат фалшифицирани и така нататък. То се оказа доста лесно понякога. Например, нашият експеримент, който направи репортерът ни Татяна Руданова с едно цветно копие на декларация за студент, който може с това цветно копие да се гласува на повече от едно място. Никой от секционната избирателна комисия нямаше да го разпознае. Трябва ли сега до следващите избори да се измисли някакъв друг, освен печат, с тези удостоверения да се гласува, например? Разбира се, че трябва да се измисли. Естествено, че не можем да отнемаме правото на учещите в различно от постоянното си населено място да гласуват. Но както всички ние останали граждани на страната, по някакъв начин, когато се местим в страната или в Европейския съюз, се обозначаваме, за да можем да гласуваме, това може да се уреди и за обучаващите се. Не става дума само за постоянните форми на висше и средно образование, а и за всякакви други форми, които законодателя евентуално реши. Това е една от препоръките, между другото, във вчерашния предварителен доклад на ОССЕ за провеждане на изборите. Той е в Венецианската комисия от преди години. Това също появи се като норма при едни извънредни избори, защото изведнъж учащите нямаше да може да гласуват, остана като норма и сега сме в това положение. На финала на нашия разговор отварям тема, която с вас очевидно ще трябва да продължим, защото тя е много голяма. Става дума за така наречените мъртви души в избирателните списъци, за които винаги си говорим по време. И за кога ще се изчистят тези избирателни списъци? Когато отново законодателят реши да има избирателен район Европейски съюз и избирателен район чужбина, за да може всички наши сънародници, които не са на територията на страната, да могат да влязат в тези обособени територии извън нашите населени места, за да не може всичките администрации да се оправдават, а тези хора, ние ги знаем, те не живеят в момента в България.
Това е нещо, което също поискаха нашите сънародници. Многомандатен избирателен район Чужбина. Ами тогава да има мир Чужбина, по пощата гласуване, поправка за машините, поправка за протоколите. Какво още казахме? Да обобщим разговора. То всички тези промени да стават този път, много се надяваме, с участие, с ваше участие, с дебати, с обсъждане в университети. И то на време. И да бъде на време, а не в последния момент. Благодаря ви много. Така да обобщим този разговор. Надяваме се, че и вече днес ще имаме малко повече яснота и при обработените протоколи, за които в момента също ще се подготвим за следващия разговор. Останете сега с новините, Румен Йовчев. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Кои спечелиха и кои изгубиха на парламентарните избори и какви са възможните коалиции? Анализ на политическия психолог Антуанета Христова и социолога Кольо Колев. За подводните камъни в изборния процес и възможните решения. Анализ на експертите. Уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания, останете с нас в следващите минути. Ще се опитаме да направим анализ на данните такива, каквито са след изборите и основния въпрос – кой как ще състави правителство. Всъщност това ви питаме и днес на нашата фейсбук страница. Ще успеят ли победителите в изборите да съставят правителство? Да видим как вървят и гласовете ви до момента. Повече са, сумарно, ако сложим навъсеното човече, това, което плаче, повече са коментарите и гласуването в полза на това, че няма да мога да се състави правителство. Да видим малко и от коментарите ви. Милана Танасов, докъде ще докараме такава мизерия? Докъде ще караме, извинете, такава мизерия с ниските заплати, а цените всеки ден се увеличават. Искаме ред, закон и справедливост и доверие и по-високи заплати, а не да гладуваме. Някои хора са добре, защото не си дават зор за труд, печелят пари на пране. Пепа Мартинова, ако милеят за народа си, трябва. Пет от партиите водиха кампания антигерб, да се прегърнат и управляват заедно, да променят статуквото, да видим нови политики, затова народът ги е пратил там. Стига с опозиционери. Ада Ноама Надали, Георги Марков, Генатас Хили Ангелов, ГЕРБ загуби, а сега какво, накъде? Спечелилите не знаят какво да правят. За пореден път се доказва, че БСП не е обновена, а присвоена. И последният коментар, който ще ви прочета, на Ангел Спасов. Мисля, че не, няма да позволят на ГЕРБ. Слави се скри, разтресен от страх, че ще го накара да управлява. За другите няма шанс. Много вероятна комбинация ГЕРБ, БСП и ДПС, смята Никола Петров. И така, очевидно и ние във студиото, и вие пред малкия екран имате своите и математически, и политически сметки. Към тя ще погледнем и малко по-късно. Сега обаче анализът ще бъде на професор Антуанета Христова, политически психолог, и социолога Кольо Колев. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Изненада ли това, което смятат хората в нашата анкета? Първо, че няма да може да се състави правителство, ако пък се състави, то ще е малко на базата на Орел Ракиш тук. Не, това е напълно очаквано. Това се говори още от момента, в който видяхме ориентировъчните резултати. Хората са реалисти, защото се базират на говоренето преди, т.е. в периода на предизборната кампания. Тогава се създадоха много така, впечатления от страна на всички почти политически сили, че нямат път един към друг, че са си затворили вратите, че няма място за диалог и преговори. Когато това е било основа на предизборната кампания, в момента всичко ще изглежда много трудно, всичко ще изглежда изкуствено слепено, всичко ще изглежда лъжа. И затова хората не виждат как тези хора, които преди това, тези политически субекти, които преди това са се отричали взаимно, в един момент ще могат да се прегърнат. Но политиката и демокрацията е трудно нещо. И може би трябва да кажа, че демокрацията е никак. В нея много често човек не се чувства в справедлива среда. Защото винаги има една група, която е отгоре и много, които биват управлявани и не възприемат правилата на тази, която управлява, като справедливи за самите себе си. Компромиси трябва да бъдат направени. Само че какви? Вижте, наистина няма много място за компромиси при този тип предизборна битка, която казва, просто трябва тези да ги махнем. Това е основната теза така на опозицията.
след което примерно идваш и казваш, добре, да е, хубаво, ще ги махнем, ама само до някъде, малко ще си поиграеме тук. Няма такава опция. Така че не виждам някакво място, особено място за компромиси на този етап. Нали, може би по-късно да са възможни някакви движения. В момента имаме две опции. Или няма да се... Чисто математически дори не е възможно да се състави правителство на мнозинството. Няма така... А правителство на малцинството? Някой ще рискува ли с това? Но е възможно да се състави правителство на малцинството. Примерно да кажем, господин Трифонов взима Майя Манолова, взима Христо Иванов и сформират нещо, което евентуално би могло да бъде подкрепено както от ГЕРБ, така и от БСП, така и от ДПС. А сам? Защо само, не сам? Въпросът е в следното, че всичко това нещо много виси. Правителството на малцинството е малко така кукла на конци. То тотално е суспендирано от възможността да прокарва закони, при проста причина, че тези имат в парламента, където играе мнозинството, независимо кой го подкрепя. До голяма степен то ще бъде вързано и непрекъснато, разбира се, така оставено да виси и бито от своите политически опоненти, които ще бъдат в случая, както БСП, които ще искат да докажат, че ето тук е ни банда некадърници са взели властта вместо нас, така от ГЕРБ, които ще искат да докажат абсолютно същото, за да се по някакъв начин да се реабилитират. До голяма степен и ДПС просто така също ще ги клати колкото е възможно. Така че правителство на малцинството е възможно. Наистина е възможно, но според мен то няма да издържи дълго. Професор Христов, правителство на малцинството, но дори само от една партия, да речем втората такава, на Има такъв народ, някой ще се наеме ли с такова нещо? За да няма безпринципни коалиции, нали? Сега, нека на този отговор, на този въпрос я отговоря така. Трябва много внимателно да оценяваме за какво са гласували хората. Тогава, когато направим разрез на гласоподавателите, значи на втори план е психологическия, второ е на първи план е все пак за кои партии са гласували, първият план ни показва, че за старите партии, защото статуквото е много сложно понятие. Виждаме, че БСП се възприема, не се е възприела като партия на промяната. Статуквото, това, което е миналото, това, което е довело определени групи хора да не се чувстват включени в обществото, са изразителите, образите са ГЕРБ в момента, като последно управлявала БСП и ДПС. Поради старата им история в политическата ни среда. Сумарно тези политически партии правят 51-52% от гласоподавателите. Останалите правят около 30%. Плюс-минус момента все още 1-2% мърдаме, поради че нямаме последни данни. Тоест, старите партии по някакъв начин, да ги наречем стари в кавички, нали, всичко е относително случая, старите партии събират повече гласоподаватели. Това, че те, т.е. промяната, новото, различното, което идва, не е доминантно в момента като количество хора. Тази интерпретация всеки я пропуска в момента. Защо? Това е друга тема. Какво ни казва профила? Профила ни казва, че има една група хора, т.е. това са две групи, група ще ги нарека, които живеят в малките населени места, млади хора и такива, които живеят в чужбина, които са се чувствали от всичките тези партии низвергнати, на които не има обръщано внимание, които няма транспорт по техните населени места, които не са смятали, че които смятат, че нито едно послание на тези политици не е стигнало до тях. И те не са им във вниманието на политиците. И те наказаха. София наказа. Това е втората група. София наказа, защото това е друга субкултура. Тя си намери не посланието политическото, тя си намери културалния израз на собственото си поведение на тези хора, които искаха нещо различно и не бяха доволни от културата на досегашното управление. Така че нещата в момента са толкова разбити и толкова в процес на отрезвяване, аз виждам как врат мрежите. Те врат диаметрално противоположно. Обвинявайки се един друг. Друг в мрежите. Точно така. И за това е много трудно на политиците. В момента трябва много голям разум.
това, че БСП не е във форма, тя отвори огромното поле те да не са на власт, защото нормално е махалото да е така. От център дясно, пак в кавички го наричам център дясно, да отидеме към център ляво. Трябваше да бъдат те, но те отвориха такова огромно пространство, че в момента ние сме тотално разбити като политическа структура. Тогава някой изобщо иска ли да управлява в такава ситуация в момента или по-скоро с всичките тези неща ми избирателя така ни нареди, ами не е възможно, не трябва да се лъжим, да вървим към пресрочни избори. Но тук няма опция иска, не иска. Не вил си се на изборите с претенциите, че ще управляваш, ако хората ти гласуват доверие. Така че тук опцията е как точно да го направиш и можеш ли да го направиш. Ако не можеш, съответно, че трябва да декларираш публично, че си на кадър. Разбира се, вижте, големия проблем е в следното. Госпожа Христова каза, че едва ли не старите партии са спечелили мнозинство. А новото, тези, които искат промяна, едва ли не, пък не са спечелили. Само, че не е точно така. Старите партии са загубили страшно много. Всички. Като вземете дори ДПС, за които се кажат, те са все традиционно добро здраве. Не е вярно. Доста го няма тази година, но те отново са под резултата, който имаха, когато им беше доста. Вие говорите за всяка върнали, партия, която е загубила някакви процент, и тук сметнахме общо. Избирателите не са се върнали при тях. Сметнахме чисти цифри. И другите пък не са спечелили. ГЕРБ 350 хиляди гласа губят. Ей така. БСП, катастрофа. Катастрофа. Страната, която има 2 милиона бедни, мизерстващи хора. Те не могат да вземат избори след 3 месеца, 4 месеца протести. Какво говори това? Хората се отдръпват от този съществуващ политически елит и търсят нещо ново. И до голяма степен го намират. Намират го, разбират, може да го намират всякакви екзотични неща. Виждаме Бошков. Над 3% гласуват. Протест. Така, че ще спомням, между другото, резултатите от изборите. Ясен протестен вод. Слави Трифонов, също. Майя Манолова, Изправи се, мутри вън. Също. Всичко това нещо, някои търсят, нали, някаква друга алтернатива при Христо Иванов и така нататък. Но всичко това говори за дълбока ерозия на съществуващата политическа структура. Но ще се случи недоверие ли промяната, ако приемем, че хората искат промяна? Защо казвам всичко това нещо? Вие казвате компромис. Какъв компромис? Между тези хора, които казват, не ви вярвам, не ви искам, нали? И останалите, които казват, дайте да поиграем заедно. И не става. Не може да стане. Най-малкото на този етап. Трябва да има някакъв, може би, преходен период, хафтак, както се казва, празен так. Нали? В който малко или много, както и избирателите, така да се усъферчат, дет се вика, така и политическите партии да разберат какво точно им казват избирателите. Тогава съм на компромис, правим сметки, кой иска да управлява, кой не иска, ако поставям по този начин. Всъщност, основният въпрос е, кое е политическо отговорното решение в момента? Много е. Значи, вижте, аз съм убедена, че политическите партии, които в момента ще им се връчат мандати, сериозно време и енергия ще отделят на това да се опитат да водят преговори. Защото това е отговорното решение. Това е отговорността, че в момента определен брой хора са дали и са подредили партиите по начина, по който те са подредени. Убедена съм, че и ГЕРБ, и ако отиде след това при Слави Трифонов, и двете политически партии ще се опитат, защото това са най-големите. Защото каквото и да говорим искали хората, това са проценти. И процентите ни дават на първо място ГЕРБ, който е почти с 10% над БСП. И 8% или 7% над Слави Трифонов. Тоест, това е много проценти, които дават отговорност. И не може тези мобилизирани граждани, които са гласували за най-голямата политическа партия, да бъдат пренебрегнати и да се говори в момента, все едно ГЕРБ е загубил. Той е загубил точно толкова, колкото всички останали, които не могат да направят правителство.
Затова трябва да сме много хигиенични в оценката, а не просто да ги фърляме нещата едно към гьотора. Имаме ясно съотношение на структури и на старо към желано за ново. Освен това, каква е промяната? Всички искаме промяна. Каква промяна искаме? До момента с доверие относно новите партии е натоварен Слави Трифонов, който до този момент е изказал промяната си в рамките на референдума. Тоест точките, които това е неговата платформа. Този референдум и смяната, която той е формулирал на изборния кодекс, като промяна в него. Това може да се постигне... Не само на изборния кодекс. Да, не само. Може да се постигне в кратък период в определено стискане и кооперативно стискане на ръцете с определени политически сили. Тоест, нещата са от до. В момента народа не е казал категорично искаме това или онова. Защото ако беше категорично, подреждането щеше да е различно. Много внимание трябва и отговорност с далечно прогнозиране. Грешките на управляващите до сега бяха липсата на прогнозиране и много, много грешки, свързани с последните управления на процесите. Какво далечно прогнозиране, дори и Бойко Борисов в нощта на изборите каза декември. Защо декември? Вижте, а предложи не нещо. Това да е заради преговорите. Заради преговорите с Европейския съюз. Не мога да се съглася с тази теза. Едва ли не, че хората не са гласували за промяна. Напротив, по един категоричен начин. Абсолютно категорично гласуваха за промяна. Казаха, не искаме повече това, искаме друго. Значи, по въпроса за промяната, те са категорични. По въпроса за субекта на промяната обаче, кой да дойде след това, не са категорични. Там тук е разминаването. Но по първия въпрос е ясно. При това положение да се каже, ами добре, дай да направим компромис, нали? Така, хабе, искаме промяна, ти да им кажеш, не, дай да направим компромис, нали? Така няма да направим промяна, малко ще отложим за декември. Няма да стане. Няма да стане просто. Затова казах, че има само два варианта. Единото е правителство на мълцинството. Слави Трифонов, ако успее да поеме отговорността да състави правителство на мълцинството, което има шанс да мине, разбира се, както казах, то ще виси като кукла на конци до голяма степен и ще бъде кратко като време. И другото е отиване към това, което Конституцията казва. Служебно правителство и нови избори, когато хората и избирателите, и партиите прочетат, в крайна сметка, посланията, които тези избори отправиха. Нека да видим точно рулетката на мандатите, защото то е ясно. Първи ще получат ГЕРБ, след това и Има такъв народ. Тук обаче, в нашото студио преди малко, от господин Панчев, от изпълнителното бюро на БСП, се прокрадна един въпрос. Третия мандат, дали ще е на БСП, дали ще е на ДПС. Как мислите, до тук нататък ще действа президент Румен Радев? Да бъде и на някой друг. Или на някой друг, разбира може се. Да. Конституцията го разрешава. Просто това аз съм убедена, че има кандидати от другите, които искат третия мандат. И мечтаят за него. Да. Още преди изборите заяви желанието да получи трети мандат при опит да се... Да направи президента? Как ще раздаде той от тук нататък? Според мен... Аз за президента не мога да помня. Според мен е... Той ще постъпи в общи линии стандартно, за да не обиди никой. Той ще го раздава по реда на и по обема на гласоподавателите на първата, на втората и на третата политическа сила. А трябва ли сега преди всички тези коалиционни евентуални разговори всяка една от партиите да направи своя вътрешен анализ, защото и това беше поставено като тема. Сега за сега само БСП поемат някаква отговорност за тези избори. Това е смешно да се говори, че БСП поемат някаква отговорност. Аз гледах изявлението на Корнелия Нинова. Това е смешно. Значи цялото изпълнително бюро си подава оставката, но аз по-специално оставам, защото някой трябва да остане да управлява партията. Извинявайте, но това поемане на отговорността е меко казано несериозно. Това беше съкрушително. Тези резултати са просто съкрушителна загуба за БСП. Без всяко съмнение. При това положение
Аз казах, нали, третия мандат, вероятно, ако се стигне до него, ще отиде при тях. Само, че не ми, дълбоко не ми е ясно какво ще правят след тази загуба, те това точно с него. БСП беше предупреждаван от всички анализатори. Аз в това смисъл не се чувствам да съм, не съм си изпълнила отговорността за това какво ще се случи благодарение на всички процеси, които протекаха в нея в последните години. Какво става в една партия зависи абсолютно от лидера. В този смисъл, когато всички си подават оставката, а лидера остава, това звучи много трудно за възприемане от страна на избирателя. То е неразбираемо. Както и да го оправдават, то е неразбираемо. И това, че тя остава, това означава, че те не разбират проблема, причинно-следствената връзка за този резултат. Но тя беше избрана категорично само преди няколко месеца. Ето от господин Панчев сега казахме, ми ние си подаваме оставката, защото ние организирахме изборите по места и някак си наша отговорността основа. Спомнете си, никой тогава не обърна внимание за тези, които излязаха от БСП, какво разказва, какво се е случвало по места. Те си направиха и партия. Те си направиха и партия, но те разказва какво се е случило по места. Как са се провеждали изборите и така нататък. Аз не съм била там, но аз съм убедена, че такъв резултат на базата на познанието ми за това как се управлява организация не може да се получи по друг начин, освен ако не е имало по-специфичен вод. Аз ви питах и за другите партии анализа, който трябва да си направят, защото в крайна сметка казахте и ДПС загуби доста гласове, например. Самите ГЕРБ вече не могат да съставят очевидно правителство лесно, ако изобщо могат да съставят. Не лесно. Те не могат да го съставят по никакъв начин, поради простата причина, че в момента те се превърнали наистина в токсичната партия. Защото аз казах, това, което изборите ясно показаха, беше желанието за промяна, да се смени това. Но този въпрос беше отговорено категорично. ДПС без Карадая и да не изборявам всички. Значи, разбира се, че може опит да се направи опит ГЕРБ без Бойко Борисов и така нататък, но няма да стане. И то не заради желанието на Бойко Борисов, а заради ситуацията, при която казват не ГЕРБ, не ГЕРБ. Изборите ясно го казват. Няма какво повече да се. Но разбира се, ГЕРБ трябва да си прочете този урок също. Както и БСП трябва да си прочете урока, както и ДПС трябва да си прочете урок. Поради простата причина, това, което се случва, то е характерно не само за България. Нали, то се случва и в останалите европейски страни. Появяват се алтернативни политически партии. Извиняйте, Макрон. Какво е Макрон? Който помете с политическото статукво, де-факто, отпреди. Същите неща виждаме в Испания, същите неща виждаме в Италия. Хората не вярват на политическия елит. Много чувстват се излъгани. Политическия елит, дали му вярваш, не, някой трябва да... Това, което се случва, значи, тук не може да се спори, защото аз говоря с цифри. Господин Колев обича да интерпретира нещата малко повече, но... Това, което обаче искам да кажа е, че в момента наистина, защото България процесите винаги тъкат малко по-късно от другите държави. Ние сме винаги с леко забавене така. Се осъзнаваме или реагираме на обществените процеси. Нашето забавене, да, популистските партии дойдоха и си заминаха. И в Гърция, и в Испания, и в Италия, и в Англия. Пепе Грило и така нататък. Това, което ще видим сега, е ние влизаме в този процес. Ние влизаме в този процес. Има и други държави, в които имаме постоянно чести избори, докато се наместят нещата. Даже избори, които са 2-3, знаете в Израел, 2-3-4 пъти и едно и също произвеждат избирателите. Тоест, това се очаква, политическа нестабилност и избори. Един период, в който ще бъдем изключително политически нестабилни, така си го избрахме, така ще се случи. И вероятно, само това се притеснявам аз, че това ще доведе до трудни преговори и разбъркване на преговорите за средствата за Европейския съюз. Не за тяхното освояване, да подчертаем, а преговорите, които трябва да се водят, защото те, доколкото знам, са до края на годината. Мислите ли, господин Колев? Вижте... Да не говорим, че продължава и здравната криза. Нали, някак си забравихме сега този разговор за COVID-19, който говорихме постоянно. Причината да имаме тези резултати. Вижте, няма
живота няма да спре заради това, че има избори или няма избори. Да, продължава и COVID-кризата, да, има икономически, тежки икономически проблеми, свързани с нея. Да, ще има игри геополитически, които ще искат едно или друго движение. Но това не променя простичкия факт, че и политиката пък от своя страна трябва да... Демокрацията е такава система, при която трябва да се излъчи правителство, което да се ползва с доверието на хората като цяло. В случая, както казах, ясно е, че миналото правителство е загубило своето доверие. Виждаме, че то няма да може по никакъв начин да състави правителство. Новото народно събрание излъчено ще му бъде изключително трудно пък да състави нещо, което да има общи цели, да води в една посока, най-малкото на този етап. Какъв е тогава? Какво? Ами тогава става това, което в крайна сметка мъдрият законодател едно време измисли в Конституцията и се отива на преповтор. И какво ще се промени за няколко месеца, мислите? Какво ще се промени? Най-малкото ще се промени мисленето на партиите, които трябва да си да разберат какво им, както вече казах, какво им казаха избирателите, какво трябва да направят, в каква посока да вървят и как да намерят не разделящото ги, а обединяващото ги. Между отделните политически партии. В този смисъл да намерят именно платформата, около която могат да се обединяват и покрай която могат да бъдат страната. ГЕРБ да не управлява никога повече. Добре, и това също е платформа, ако щете, но все пак освен отрицанието трябва да има и някаква позитивна жилка. Какво да правим освен това? Не може да правиш платформа срещу и се показа, че срещу не може да има платформа. Повтарям, че тогава, когато няма нищо, събираш до 30% и то разбити. И ти не можеш да бъдеш фактор. Както БСП колко да ти се иска. Програма, която анонсираха. Казахте за референдума имаха, и прочее. Старите партии имаха. И ГЕРБ имаше, и БСП имаше, и ДПС си имаше своя платформа. Но никой не обърна внимание от тези 30% на тези програми. Просто не им вярва. Именно за това казвам, да видим съотношението на тези, които вярваха и искаха да се запази старото и то да се развива в някакви взаимоотношения и които заложиха на другото. Но какво ще се случи? Разберете, ние сме в началото на сътресение. Не можем да успокояваме хората. Казва, че сме в началото на промяна. Не можем да успокоим хората. Не можем да успокоим хората. А защо да не можем? Защо да не можем? Това е началото на промяната, да, свързано с определени проблеми, с определени трудности. А ние сме свикнали да си говорим за промяна по нашите географски ширини. Десетилетия променяме. Вижте, ясно е, че ще има промяна. Ясно е. Няма да продължи повече да бъде така. Народното събрание няма да изглежда по този начин. Някои казват, чудесно е, че ще има нови хора, тъй като предишните народни представители бяха едни приведени, нали, които нямат своя воля. Да, може би това е добре. И аз мисля, че това също е надеждата за развитието на обществото. Да може би това... Да кажем, че така ще се случат нещата. Защо не? Къде? Тук едва ли не? Ма край няма да освоим фондовете, COVID-кризата ще ни убие и всички тези неща. Ами не, причината, защо? Трябва да бъде така? Причината, че това, което се говори е нереалистично, е, че в момента обществото е разделено. И че едните срещу другото ние нямаме единна кауза за развитие и посока. Нямаме кауза, то едва ли някога ще бъдем по някакъв начин, Не бяхме толкова. Последните години ни разделиха. Сложим точката тук и сега, а пък то ще си покаже и времето, кой анализ е бил по-точния. Ние ще ви очакваме с още в нашето студио, защото то нещата те първо предстоят, като ги гледаме мандатите, такива каквито се очакват да бъдат сметките, те първо ще бъдат ясни. Благодаря ви още веднъж. Ще си говорим още обаче за политика и политическа система, какво се случи и какво тук нататък, останете с нас.
Както ви казах, и още анализи, какво от тук нататък, къде бъркаме в организацията, има ли проблем, системен проблем в системата. Затова ще говорим сега с Даниел Пейчев, член на управителния съвет на Българската асоциация по изборни системи. Здравейте! Промяна на модела. Това чувахме толкова често в последните месеци, да не кажа години. Та какво трябва да се променя сега в този модел, според вас? В модела на провеждане на избори? Ами то е и в двете, може би. Политическия модел в провеждането на изборите. В политическия модел това, което трябва да се промени, смятам, че са го казали избирателите. Те са посочили хората, които трябва да променят политическия модел. Предпочитам да говорим за избирателните системи. Как се избира този модел? Да, добре, как се избира този модел? Там вниманието. Тук съм си разпечатал един протокол от секционна избирателна комисия, който е 20 страници или 10 листа, който трябва да се попълни. Това е изключително сложна задача, защото партиите са около 30, всяка има около 15 преференции. Това представляват 450 числа, които трябва да се попълнят. Плюс това, освен от хартиените бюлетини, имахме и машинно гласуване. Тия числа също трябва да се попълнят. И на всичкото отгоре, в секционните избирателни комисии, трябва да попълнят и сбора на тия две числа. Тоест от машинното гласуване и от хартиеното гласуване. Така числата, които те трябва да попълнят, са около 1500. На 20 страници. Това не смятам, че е лесна задача. И отнема известно време. Плюс това, някои сметки бяха доста сбъркани. Елементарно ние показахме в нашия преглед на социалните мрежи и хора, да, публикували такива. Някакси математиката е точна наука. Не можеш да събираш 30 плюс 0 и да излиза 0, примерно. 30 плюс 0, това са грешки. При попълването на 1500 числа, дори ако трябва да се преписват механично, е възможно да се допусне грешка. Какво трябва да се направи до следващите избори тогава? Така, до следващите избори трябва да се премахне този сбор. Най-малкото и най-лесното, което може да се направи от хартиените бюлетини и от машинното гласуване. Хората, членовете на избирателните комисии, не са избрани там, за да събират числа. Те са избрани там, за да следят за изборния процес и да попълнят начина, по който хората са гласували в тази секция. Изискването за член на избирателна комисия не е те да могат да събират. Ние не ги проверяваме за това, както хората публикуват протоколи, дали могат да събират числа. Ние сме ги сложили там, за да попълнят протокол и за да покажат хората как гласуват. Тоест, това, което може да направим за следващите парламентарни избори, е да премахнем този сбор. По този начин ние ще съкратим протокола и работата на избирателните комисии с една трета. Господин Пейчев, имахме ли машинно гласуване всъщност? Всъщност да, имахме машинно гласуване и то създаде редица проблеми, някои от които значителни, други не толкова значителни. Сред значителните проблеми, това е проблема в Велико Търново, най-сериозния, където всъщност нямаше вод с преференция. Това може да доведе до обжалване на вота, защото ако аз съм под номер 15 в листата на дадена партия и имам достатъчно брой гласове, за да изместя първия от листата, това няма как да бъде отразено. Партиен вот, да, имаше, партията получава своите мандати, но преференциален вот или изборна личност всъщност нямаше. Но технически ли е проблема или както преди малко тук говорихме в студиото, е станало тотално бъркване с листи, тя една била публикувана, после промени на трети път пак същата. Какъв е проблема там? Проблема е изключително прост. И той се състои в това, че има разлика между хартиената бюлетина и между бюлетината, човек, който е изготвил софтуера. Го е допуснал това, като е добавил имена в листите. В хартиената бюлетина има номер на партия, име на партия и в дясно има кръгчета с номера за преференции. Там имена няма, защото това ще направи бюлетината прекалено дълга. В електронната бюлетина на машината има имена. И точно тези имена породиха този проблем.
Тоест, човека, който е изготвил софтуера или този, който отговаря за изготвянето на софтуера, е допуснал тази грешка, която е сериозна, защото това прави двете бюлетини различни. Когато говорим за машинното гласуване, вашето мнение, трябваше ли да се въвежда то на всяка цена сега, ако беше ясно, защото много организации, включително и ЦИК, предупреждаваха, че може би ще има някакви проблеми. Избързахме ли, направихме ли обучение? Какво се случи в последните месеци? В последните месеци се случи нещо много интересно. Първо, държа да подчертая, че срока за изработването на тия машини всички са коментирали изключително кратък, законодателния срок. И вероятно този срок, когато се работи под напрежение, е предпоставка за допускане на грешки. Така, и другото нещо, което е, ние в целия Европейски съюз оставаме единствената държава в момента, която гласува машинно. В Брюксел, в град Брюксел, в целия Европейски съюз гласуват също машинно. Това са България и град Брюксел от целия Европейски съюз гласуват машинно. Но тук много хора си го искаха, политиците го искаха. Трябва ли да остане според вас? Еми, ако бъде направено както трябва, да. Но за съжаление виждаме, че машината носи някакви грешки, които няма как да бъдат устранени своевременно. Те веднага се видяха в Велико Търново и в Добричите проблеми. Какво показват още от вашите анализи? Буквално вече няколко часа след като и приключиха изборите, може би и тепърво ще направите още такива, но все пак важното, което може сега да маркираме като теми и за размисъл за бъдещето, разбира се. Като теми за размисъл за бъдещето, първо, това бяха едни доста сложни избори, защото се проведоха в условия на коронавирус и на мерки, които всички ние, избирателите, трябва да спазваме при гласуването заради тази пандемия. Да, имаше затруднения. Както виждаме, хората от секциите се оплакваха за това, че са чакали малко повече, за това, че е имал проблеми с липса на храна, на вода. Да, на сюжети, които са ни познати. Но въпреки всичко, реда, по който бяха проведени изборите, смятам, че е изключително добър. Оплакванията, породени от коронавируса, също са за нарушение на изборния процес, също са много интересни. Аз чух, освен тези, че някой не носил маска или някой не спазвал дистанция в секциите, масово хората си носиха химикал от вкъщи, с да, който да попълнят бюлетината. Всеки един от нас може да направи. Моля ви с кратък отговор, честни избори ли имахме? Да, да. Определено. Никой не може да претендира в момента, казвате добре. Благодаря ви много за този коментар. Очаквам ви отново с още анализи от ваша гледна точка, защото те са важни, за да си направим изводите, както вече казахме. Да, и аз. Сега обаче малко вече ще преминем към една друга тема, която остана леко в страни от всичко, което намери място в ефира, но пък беше доста зрелищно. В Египет преместиха 22 мумии на някои от най-известните фараони, управлявали преди хиляди години. Те бяха транспортирани по улиците на Кайро до новия национален египетски музей, който отваря в средата на април. Процесията е наречена Златния парад на фараоните и цели също така да даде тласък на туризма в страната. Но дойде ли и проклятието на фараона? За това ще говорим в следващите минути с египтолога професор Сергей Игнатов. Добро утро, господин Игнатов. Чуваме ли се добре? Добро утро, чувам. Прекрасно. Ние видяхме този парад, беше доста зрелищен. От ваша гледна точка обаче, какво представляваше той? Кому беше нужно? Аз мисля, че това е най-важното политическо, културно, икономическо събитие, не само за Египет и региона. Този парад беше отразен от повече от 200 световни медии. И беше многоцелеви, така да се каже. Първо, египтяните на цял свят демонстрираха, че историята на културата е по-древна от историята на държавата. Вие знаете, че в Египет основното вероизповедание е исляма и
в сравнение с някои други страни, където отношението към древни паметници в подобни страни не е много добро, египтяните смятат себе си за преки наследници на Египет на фараони. Имат основания, дори ако ДНК-то се проследи. Но това е изключително важно, тъй като след събитията през 2011 година, когато беше тази арабска пролет, имаше политически сътресения. Тук се постига много. От една страна това, което казах, и е хубаво и ние българите да се замислим постоянно на това, че историята е по-древна от историята, на културата е по-древна от историята на държавата. И другото, това се за пореден път укрепва властта на президента и неговото окръжение, които сега управляват. На второ място, като културен факт, значи проектът за този новия музей в Египет е от началото на века. Даже аз имах щастието да бъда на тази международна конференция, където се обсъждаше, взе се решение и бяха демонстрирани тогавашните архитектурни проекти. Става дума за това, че традиционният египетски музей на Тахрир, който ние всички знаем и много обичаме, вече се е препълнен от артефакти. Там има над 120 000 паметника. Може да си представите, 120 000 паметници в една сграда в центъра на Кайро. И наистина, когато беше съобщено, че ще се прави този новия музей, всички бяха малко шокирани, тъй като има една носталгия по отношение на музея на Тахрир. Той не е просто музей на древния Египет, а е музей на египтологията. Там всеки от бащите на египтологията оставил своя почерк. И когато ние ходим по залите и разглеждаме паметниците, виждаме почерка на някой велик египтолог, който на ръка е написал какво е това. Освен това, в двора е погребан и там има мемориал на Огюс Мария, който е създателя на службата, която предшества днес този върховен съвет за древностите в Египет. Там е неговия саркофаг и около него в полукръг са бюстовете на най-великите, най-значимите египтолози от 19-ти и началото на 20-ти век. Така че имаме всички носталгия. Всеки от нас, от които професионално се занимаваме с египтология, някак си е свързал живота си с този музей. Аз, например, 88-ма година, далечната, един месец съм го изучавал на място. Там имах това щастие. Тогава, благодарение на Теодор Троев, бях член на една експедиция и моето най-голямо участие беше всъщност това, че имах шанса да бъда в Египет и да изучавам музея. Но пък новия музей вероятно ще има и по-добри условия, поне такива са уверенията и се надяваме, че също нещата ще бъдат доста по-добре там. За да имаме обаче време, моля ви, коментирайте и това, което я сега казах за проклятието на фараона. Какво представлява то и наистина ли сега може да се свържат някои от събитията, които се случат в Египет с това пренасяне на мумиите от един музей в друг? Вижте сега, ние произволно можем да навържем някакви събития с някакво проклятие или с някакво предсказание. Ако отворите в интернет, ще видите, всеки ден имаме предсказания на Нострадамус за три зодии, които ще бъдат много успешни през април месец тази година. Можете да си представите. Да, факт. Да, факт е. Така че аз не вярвам в проклятието на фараона. Говори се. Има такива предположения, че специално за гробницата на Тутанхамон и в други гробници има натрупване на бактерии, които след откриването на гробницата може би оказват влияние върху здравето на тези, които са разпечатали гробницата и са влезли преди това, но такива хора аз не познавам. Това е част от митологията около така наречената, освен египтология, съществува и една друга наука, която се занимава с различни феномени на Египет, пирамидология, тези, които се занимават с пирамидите и изчисляват техните съотношения. Дори сериозни учени наскоро слушах, които говорят за пирамидите в Египет, как са построени от извънземни. Всъщност има една пирамида, айде две, които представляват този голям интерес и загадки. Това е Хеопсовата и на сина му Хефрен. Да, но покрай това събитие свързаха кризата в Суецкия канал. Там една падане на сграда, 10-етажна сграда, рухване, катастрофа, ЖП и така нататък. За това ви попитах с това да завършим. Такива неща се случват, а за Суецкия канал това е много рядко събитие.
Просто случват се тези неща, но едва ли е проклятие на фараона, защото вижте, тези египетски царе, които бяха пренесени сега толкова тържествено, те са пренасани няколко пъти. Още в древността те са препогребвани, мумиите им са събирани на едно място, за да бъдат скрити от грабители. Така че, ако има проклятие, то трябва да се следи тази дълга верига преди това. Освен това, сега никой не се отнася на уважение. Последно изречение, моля ви. Последното изречение, това, което ние може да си направим като извод в България, първо, да се отнесем с по-голяма отговорност към нашата култура и развитието на културния туризъм и особено важно патриотичното възпитание и образование в средното училище. Много ви благодаря, професор Игнатов, за този разговор. Както винаги, изключително увлекателно, както ни ориентирахте в всичко, което видяхме преди няколко дни, така и със сигурност пък и провокирахте немалко наши зрители да вземат да попрочитат нещо за Египет, пирамидите и фараоните. Благодаря ви още веднъж. Хубав ден ви желая от нашия екип. Завършваме с нещо съвсем различно, но също толкова важно. Върховенството на закона стана една от основните теми при разпределянето на парите за Европейския съюз за следващите 7 години. От 1 януари тази година вече има регулация за защита на бюджета и така получаването на средствата се обвързва с това как всяка една отделна държава осигурява върховенството на закона. Как точно става това и какви механизми ще се използват, вижте в рубриката ни акценти. Механизъм за върховенство на закона. Регулация за защита на бюджета на Европейския съюз. За този език на документите стоят съвсем конкретни значения, които, колкото и да не ни се вярва, почти всеки разбира по-своему, а и усеща доста често. В древния Рим има едно почти култово отношение към закона. Известна на всички е фразата «Dura lex sed lex» – «Строг закон, но закон». Уважението към правото, спазването на законите е сред основните ценности на Европейския съюз. Не случайно това е заложено в един от първите текстове в договора на Европейския съюз. Съюзът се основава на ценностите на зачитане на човешкото достоинство, на свободата, демокрацията, равенството, правовата държава, както и на зачитането на правата на човека, включително правата на лицата, които принадлежат към малцинства. Тези ценности са общи за държавите членки в общество, чието характеристики са плурализма, недискриминацията, толерантността, справедливостта, солидарността и равенството между жените и мъжете. Спазването на законите от всеки и всички, от най-високопоставения служител в държавата до последния гражданин не само гарантира демократичните устои на обществото, но и позволява на Европейския съюз да работи пълноценно. Гарантирането на върховенството на закона е в основата на всяка икономика, инвестиционните способности, достойния живот и защитата на европейските данъкоплатци. А сред тях сме и ние, българите. Мисля, че развитието на Европейския съюз през последното десетилетие показа, че сме подценили нещо. Ние вярвахме в принципа на върховенството на закона, демокрацията, всеобщите права, всички тези, не леви и десни, а универсални европейски ценности ще съществуват вечно. Това, че за тях не е необходимо никакво усилие, никаква защита, ние сгрешихме. Върховенството на закона е с дълбоки корени в правните традиции на Европа. В рамките на античната философия, както гръцка, така и римска, в рамките на законодателството и законността, които са съществували в античността, ние можем да видим първата проекция на защита на човека, която, разбира се, за древните народи произхожда и в от религията, но първата проекция и основата на онези права, които са залегнали в съвременните актове, свързани с защита на човешките права.
системата на международните отношения, формирана след Втората световна война, в която Организацията на Обединените нации има централно място, върховенството на закона е принцип на управление. От една страна е неговото непосредствено действие. Отделната личност, отделните правни субекти, институциите, в това число и държавата, всички са равни пред законите. Самите закони се прилагат към всички с еднаква сила и строгост. Правораздаването е независим процес при спазване на правата на човека, така както се възприемат те от международната общност. Върховенството на закона е в основата при формирането на отношенията между отделния човек и държавата, между обществото и държавата. Идеята е чрез него хората да имат гарантиран равен достъп до обществените услуги. И отново, това се корени още в римското право. И правосъзнанието се възпитава още от най-ранна детска възраст в римската фамилия. Оттам, разбира се, и отношението към всякакви негативни явления в обществения и в личния живот понякога буди една доста сериозна реакция. От тази гледна точка, отношението към изпълнението на публичните длъжности, това, което те считат за публичен дълг и което е вменено като основно и не само етично задължение на римските магистрати, води до една особена чувствителност. И тази чувствителност не е само на политическо ниво, а и на социално ниво. През декември 2020 година Европейския съюз прие специален регламент, с който се цели да бъде осигурено върховенството на закона като условие за получаване на средства от бюджета. Регламента или регулацията е в сила от 1 януари 2021 година. През март Европарламента разкритикува комисията, която се въздържа да действа и да приложи подобрения механизъм за защита на бюджета. Така изминаха 3 часа в ефира на БНТ. Какво ще има в следващите два? Ще разберем сега от Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро и от нас! Добро утро! При нас започва извънредно любовно положение, но изненадващо няма да бъде с нас двамата или пък ти в него. Просто ще участва триото. Друго трио. Да, Здрава Каменова, Стефания Колева и Богдана Трифонова. Също така ще бъдем на метри от издригващата лава, как българският фотограф Георги Георгиев засне много зрелищен момент от кратера на исландския вулкан. Това ще покажем на живо тук в студиото. Кратера с вулкана с онова име, което никой жив в тази държава не може да произнесе. Освен това, пред какви предизвикателства са изправени хората с хемофилия по време на пандемия, за това също ще говорим днес. И ще завършим и с тази тема, макар че има още много в предаването. Търсят се герои на децата, национална мрежа за децата, за десети път ще даде приза Златна ябълка. Ами това е горе-долу до към 10 часа. След това предстоят още интересни теми и гости. Благодаря ви, останете, уважаеми и зрители са 100% будни. Преди това новините в 9 с Румен Йовчев. До утре, 5 минути преди 6.